Слава да бъде на името Ти, Господи, и благодарим и Ти, Господи, че имаме тая възможност да се срещнеме днешния ден с Теб. Ние вярваме, че Ти си на това място, тъй като си ни обещал, че на всяко място, където са събрани двама и трима Твоето име, Ти си там с Твоя дух. Молим Те, бъди милостив към нас, помилвай ни, поръси ни с Твоята кръв. Чуй молитвите на Твоя народ за болните, за страдащите, за измъчените, Господи. Освободи страната ни от тая напаст, от тая мор. Смили се над Олена, която се е влушила от Казанлък. Смили се на Никола, 12 годишния. Той има подобрение. Молим Те за съвършено изцерение на това момче. Молим Те за Мария, за Илияна, за Маргарита, за Валентина, за Тодор, Рафаил и Емануил. Молим Те за Цецка и Боремира и синовете. Молим Те за Динко, Таня и целия им дом от Стара Загора. Молим Те за Калинка, за съвършено изцерение, за Славяна и Славка. Помилвай ги, милост за Мирослав, Господи. Той наистина е малко по-добре. Но ние Те молим и за Неговото съвършено изцерение. Милост за изцерението на Петя, на окото и крака й. Милост за сестра Северина от Пазарджи. Господи, смили се за тази майка на това 4 годишно детенце. Милост за Розалия и Кристина. Милост за Милена от Казанлък. Милост за Йоана. Милост за Десислава от Червен бряг. Милост за сестрата Зет на Виолета. Оздравяха ли Виолета? Благодарим Ти. Милост, Господи, за Димчо и неговия дом. Милост за Цветелина и сестра й. За Йордан, за изцерение на краката и говора. Милост за Цветанка, за целия им дом и род, за Иво, за Васил, за Цецка, за Туанет. Милост за Мариана и Теодора, незрящи. Милост за Цветелина и Валентина, болки в коляното. Милост за Петрана от Асенов град, изкривен гръбнак. Милост за Кънчо и майка му, за здраве и царени. Милост за Марлена, за Бойка, за малката Бойка, за Лора и Емилия, за Жулиета, депресия. Милост за Полина, Господи и цари, благослови, помилвай нея и нейния дом. Мили се за Димитър, за Петка, милост за сестра Руми и за майка й, Господи, това, което за човеци е невъзможно. За Тебе е възможно, ние ще се помолим и на една дреха. И аз съм свидетел, когато тук изплака жената на Йорданот, Якоруда, имаше рак на белия дроб, който беше обхванал белия дроб, колкото супена чиния. Молихме се на тая дрешка, занесеха дрехата. Той оздравя, посетихме го в Якоруда, ходеше по гората, сечеше дърва. Ти извърши това чудо с Йордан. Ти извърши това чудо и с майката на сестра Румяна. Господи, помилвай я, смили се над нея. Каквото ти е съгрешила от малко детенце, прости, Господи, защото си много милостив и много жалостив. И единствено Ти си праведен, Господи, слава да бъде на името Ти. Ако има наследствена обремененост, покрий всичко с Твоята кръв. Ако има клетви и проклятие върху тази Божия рабиня, Господи, унищожи ги, за да може тя да бъде здрава и царена в Твоето име. Смили се над нея, помилвай я, Господи, благослови я, Исусе. Сине Давидов, смили се над майката на сестра Руми. Боже, помилвай аз. Молим Те, ръководи това събрание, Душе Свят, имаме нужда от Твоята сила, от Твоята благодат. Затова Те молим, дай ни сила и благодат за хваление, за молитва, за служение, за говорене, за слушане и най-вече за изпълнение на Твоето Слово. И така сега се кланяме на Тебе, Свята Троице, един Бог в три лица, Отец, Син и Святия Дух, поклон на святото Ти име. Амин, амин, амин.
Ако има нещо, проведи. За Петя, значи виждам, има едни машини, които са такива, се движат по повърхността, но имат отгоре две големи перки. И с тия перки един човек ги води. Върват по повърхността. Виждал съм такива машини, не знам как се казват. За Петя това го виждам. А пък за тази майката на Румяна, рака не идва без причини, да потърси причини. За първото име, което се моли, Олена ли как беше? Първото име, което се моли, Олена ли как беше? Олена, Олена, тя е украинка. Верна се една количка, тия с едно кръсна количка. Ма не видях, вътре има ли нещо? Ние не можем да забъркаме на хората, но мъжа и се обади. Нали, след като сме се молили, тя беше много по-добре. И след като се е закарвали сега на химиотерапия, се е влошила, вам ходи. Точно така е, както количка не може да ходи. Получило се някакво възпаление. Не знаем, да пази Господ, да чуе гърб, защото ягни са малко, нали? Ама те хората така са преценили, отишли са на химиотерапия и сега е по-зле Олена и затова се молим, те благодарят, че се интересуваме какво става. Да. Второто име не го чух, обаче беше за някакво подобрение. Подобрение има. Да, Никола, да. И не внася за момент едно дърво така, имаше тук там плодове. Предполагам, че дървото е майката, която е вярваща и има плодове. Тя ходи на църква, не знам къде, но на друго место. Моли се жената за детето си и най-малкото подобрение се радва. Слава Богу. И благодари на Бога. И още едно за Червен бряг, там много пъти сме се споменали. Да. Е пак се мърна един конус, брат Петре, е се отгоре. Конус! Като все едно ЛХ е окичена, ама така окичена, че прилича на конус и отгоре една червена. Една петолъчка, бъд червена ли беше, кога беше не видя. Там не, не, магиоса, че се занимава преди. Да изхвърлят петолъчката. Петолъчката. Много хора считат, че... Те не, и те близки там майка ли се занимава с... Няма значение, обаче... Дали и аз така си казах за това случай, където ми се каза, че един от пастирите е член на партията и аз казвам и ви един проповядва за пари, друг проповядва за желание да се препира, трети от чиста съвет. Важното е, че се проповядва Словото Божие. Но не може би тия, които служат и на партията, и на атеизъма, и служат на Христос, на кой дух са? На кой дух са? Но нещата са комплектни, не може да се говори. Господ обича всички човеки. Ние сме свидетели, лицарери, комунисти, казвал съм ви, затова е летец, тето дъщеря му сказа партийните билети. Той страдаше от партията, от целия се милееше, трепереше. После дойде на Боли на Ливада. Той вика, не ме ли познаваш? Тя погледна, вика, ма да не си Крум, Крум съм. След молитвата всичко и чест. Обаче се отказва от тази партия. Не може, тя е тая партия, аз ви казах и миналия път и сега повтарям, тия хора, които проповядват да не се кръщават деца, изпълняват директивите на партията. Защото 54-та година специално решение на КПСС в Съветския съюз са забранили кръщаването на деца, а 57-та година в България има решение политбюро да не се кръщават деца и викат патриарха, това е Кирил Патриарха, и го мамрат за това, че
в Кърджали кръстили толкова деца, или къде си кръстили, или какво си кръстили, да не се кръщават деца. Защо? И сега пастерите казват деца да не се кръщават. Като станат пълнолетни тогава, и те изпълняват директивите на партия. Това е истина. И сега, когато един човек е член на тая партия, естествено, нещата няма да върват, докато не се откаже, защото в тия решения, дали е записан, дали цитирам ви там, това решение на Политбюро, колко беше, 344. Идеологията на марксизма, комунизма и идеологията на християнството са крайно противоположни един против друг. Член на комунистическата партия не може да бъде християнин. И християнин не може да бъде член на партия. И в този доклад пише: еди кой си секретар на партията в еди кой си град си е кръстил децата. Как е възможно това? Сина му се е венчал. Как е възможно? Решение занимава се Централния комитет на партията с венчавката на някакви там. Син на партията. Това е истината. И затова родителите, роднините на тия хора, които имат проблеми, трябва да кажат. Нали, болният трябва да каже: обичам баща ми, обичам сина ми, обичам еди кой си. Но те са членове на партията, аз се отричам от тази партия. Не мога да има нищо общо с нея. И тогава Бог Господ действа. Тогава действа. Един случай имахме в Пловдив, една жена беше болна от рак, тази беше офицер. Ами на Димчо, на Димчо баба му, тя беше член на партия. И я питам, член ли си на партия? Да. Може ли да се откажеш от тази партия? От всичко се отказвам, само тия ужасни болки да му остават на мир. От всичко! Помолихме се и започнахме по мирния договор да се отрича тя. И не сме се отрекли и изведнъж Димчо вика: ой, брат Петре, усещаш, тук стаята се напълни с някаква топлина, нещо става. И тя се обажда и вика: и аз ти усещам. Отидах към нея и вика: ставай. Не мога. Сега веднага ставай. Не мога, бе, чуваш ли не ме пипай, бе. Ставай, панах я за ръката, дигнах я. Разходи се и стаята. Оставих я, тя почна, защото не беше годила 3-4 месеца. Умираше кожа и кост. Мъжа и гледа там от вратата. И Димчо му казва: дядо, видя ли какво направи Господ с баба Блага? Изцеря. Нали видя? Искаш ли да се помолим за тебе, Бог да те изцери? Той вика: вие знаете моето становище относно вашето верил. Удари вратата и се излезе. И много скоро той си замина. Вие знаете моето становище, а тя също. Тя също член на партията, не е Бог и цари. Така че имайте предвид, не искам да ви създавам сега неприятности, семейни и така нататък, но аз знам, познавам много хора. Бащата е член на партията, майката и дъщерите са християните. Но той баща каза: аз никога не ме стана християнин, защото знам какво представлява жена ми и моите две дъщери. Нито ми се покоряват, нито ми слушат, нито ме уважават. Как да стана християнин? Разбирате, какво ви говоря?
че ние трябва да бъдем не с устата, а с поведението да бъдем такива. И така молим се за тия болни хора, Господ да даде победа. Сега кажете една песен. Вярвай в Словото Божие. 5-7-4. 5-7-4. Вярвай в Словото Божие, както Иисус сказал, Твой отпечаток на земля Бог, я верю, что
Там дали химите с злато, защото злато тук е ценно. Господи, ти ти казах, Евангелист Марко е записал, а повярвайте, ще полагат сърце на болни, болните ще бъдат здрави. Амин. Аз съм от повярвалите и ти ми заповяда да полагам ръце на болни. И съм свидетел на много интересни болни от какви ли не болести. Тази дреха символизира тялото на сестра Елена. Ние те молим тази дреха да бъде осветена и сестра Елена да бъде осветена. Амин. Всичките и грехове, които извършила от малко момиченце до този момент, да бъдат покрити с твоята кръв. Амин. Отче святи и правени погледни на Божията рабиня Елена, през кръвта на Господ Исус Христос, през жертвата на Божия Син. Амин. И помилвай я, Господи. Една дума кажи и тя ще бъде здрава. Амин. Ти възкресяваш мъртви. Господи, свидетел съм на брат Димитър. Всички вътрешни органи бяха обхванати от тая коварна болест. Но ти ми каза, имам резервни части. И той дойде в нашото събрание и заяви миналата година. Преди 36 години получих огнено изцерение. Огън се запали в цялата ми коремна област и ето 36 години съм жив и здрав. Моля те, Господи, този огън на Святия Дух да дойде върху сестра Елена, Амин. Да изгори вируси, бактерии, образования. Амин. Господи, и я върни, за да се прославя Твоето име, защото големите неща Ти ги вършиш. Господи, мили се на Твоя дом. Амин. Благослови, моля те, и сестра Руби и нейното семейство, благослови ги с най-необходимото в техния живот. Благослови ги за всякакви духовни и материални благословения. Господи, и чуй молитвата и за нейната майчица, Истерия, зарадвай ги, помилвай ги и благослови ги, Господи. Чуй техната молитва, нейната на съпруга, на баща и на други родини и на църквата си. Ето изпълнявам Твоето слово, ти казваш. Повярваните да бъдат помазани, страдащите с масло, изпълнати име, молитвата, която е с вяра, с
се предигне страдалеца, и ако грехове е сварал, ще му се простят. Амин. Тази дреха символизира тялото на сестра Елена. Помазвам я в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Амин. За да бъде осветена. Амин. И това масло да бъде пренесено освещаването върху нея, върху тялото. Амин. Амин. Моля ти, Духи Святи, придружавай тази дреха. Амин. Когато бъде поставена върху тялото, с огненото си присъствие, изгори, пропади всеки болестен зло или чист дух и тя да бъде освободена. Амин. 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 Ако повярва в Божественото изцеление, ще бъде здрав. Виждам едно око на него, е така лобица, обикновена, кръгла лобица. И лобица е закачена на кръстче. Много интересно, ако не съм. Око, лобица, кръстче. Носи ли кръстче? Нещо си не. Не. Помазвам се върши ли по нощта и си не дефинитивно. За съвършени цели на друга душата и цялото си. И за благословение са всякакви върховни, материални благословения. Това е дом. Амин. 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 Идете си със мир. Може да седнете. А вие бързате ли? Не. Не. Нали? После се може. Зависими сме от синята зона, че е 4 часа само. Зелената зона е. 4 часа е повече не може. 4 часа може да... Да. Да. Е, надявам се, че след 2 часа ще може да... После ще свърши ограничение. Седма глава, така ли, пан? Второ Коринтияни 7. И тъй, възлюбени, имайки такива обещания, нека се очистим от всяка спирнота на плътта и на духа, като вършим свети дела със страх Божий. Поместете ни в сърцата си, никого не обидихме, никого не похвалихме, нито някого изкористихме. Не за осъждане това говоря, защото преди малко казах, че вие сте в сърцата ни, за да умрем и да живеем заедно. Голямо доверие имам към вас, много се хваля с вас, изпълнен съм с утеха, преизобилвам с радост при всичката наша скръб, защото когато дойдохме в Македония, плътта ни нямаше никакъв покой. Отвред бяхме утеснени, отвън нападени, отвътре страхове. Но Бог, който утешава смирените, утеши ни с дохождането на Тита. И не само с неговото дохождане, но и с утехата, с която се бе утешил Той поради вас, като ни разказваше за вашия купнеж, за нашия плач, за вашата към мене ревност, тъй че аз още повече се зарадвах. Защото ако и да съм ви наскърбил с посланието си, не се кая, макар и да се каях отначало, понеже виждам, че онова послание ви е наскърбило само за малко време. Сега се радвам не за това, че се наскърбихте, но че се наскърбихте за покаяние, понеже се наскърбихте по Бога. Та никаква вреда да не претърпите от нас. Защото скръбта по Бога произвежда неизменно покаяние за спасение, а световната скръб докарва смърт, защото ето на това, дето се наскърбихте по Бога, какво усърдие докара у вас, какво извинение, какво негодование, какъв страх, какъв копнеж, каква ревност, какво отмъщение. И всичко, с всичко показахте себе си, че сте чисти в това дело. И тъй, ако ви и писах, то не заради оскърбителя, нито заради оскърбения, а за да ви стане явна нашата за вас грижа пред Бога. Затова се утешихме с вашата утеха, а още повече се зарадвахме с радостта на Тита, за тето вие всички сте успокоили духа му.
И задето аз не съм се посрамил, ако с нещо съм се похвалил за вас пред Него. Но както сме говорили пред вас, всякога истината, тъй пред Тита, похвалата ни излезе истинска и голяма е неговата сърдечна любов към вас, като си спомня за послушанието на всинца ви, как сте го приели с страх и трепет. И тъй, радвам се, че във всичко мога да се доверя на вас. Амин. Апостол Павел пише до коринтяните, продължава това послание. За нас малко странно звучат някои неща, но ние знаем за какво става реч. Знаете, че там имаше един, който беше вземал бащината си жена, а вие знаете, че това е голяма мерзост пред Бога. Закона осъжда такива хора и църквата е знаела и нищо не е направила. И така той им е написал едно послание, в което ги е укорил за това нещо, че са го търпяли, но след това е видял резултата от това укоряване и от това отношение. И аз мога да се зарадвам така, тук ли е Роси, тук ли си? Роси, да. Да, ето. Че тук от Авона укорих брат Стефан и му казах: ако синът ти умре, ти ще бъдеш виновен. Ти ще бъдеш виновен, защото държиш къщата си Дамбрал. Шестото клеймо, шифъра на Дамбрал. И той ме е чул. И веднага ги изнесъл на двора и ги изгорил. И не само техно, изгорил много книги, които е читал, че да знаеме все пак какво пише там. Ами това са литературни измислици. И веднага след като изгара книгите, неговия син, който от 34 дни беше в кома, свалил е 30 кг и идва на себе си. Разбирате ли какво става? Когато Бог вижди, че ние правиме нещо. Ние, да заради една книга ли, да заради един портрет ли, ми ето казвам, моята първа братовчетка, Анна Велева, како Господ казва, че в мазето имаш портрети на Ленин. Изфърли ги оттам, за да ти изцели. Пешко, та заради едни портрети, бе, Бог е велик, той заради, абе како, изфърли ги да ти изцели, бе. Тя ходеше в ново поколение. Ние сега, сестрите от ново поколение, поемаме верижен пост и ще види, че Бог ще ми изцели. И не я изцели, и тя си отиде. Няма да стане, разберете. Бог каже ли нещо да се изфърли от дома ви, веднага го изсвърляй, може да е златно, може да е сребърно, изсвърляй го. Изсвърляй го там. И затова ние виждаме тук и апостол Павел изпратил посланието по Тит и очаквал, че Тит няма да го приемат, ще реагират, а те са го приели. Послушни са били, утешили са и Тит, насърчили са го и него и са постъпили точно поред Божията воля. Точно така, както трябва да се постъпи, когато някой ни изобличава, ние какво трябва да правим? Да му благодарим. Ама благодарим ли, когато някой ни каже не благодарим? Веднага почваме да се оправдаваме и да търсим откъде и как да се оправдаем. И отново говорим за разширяването на сърцата. Поместете ни в сърцата си. Бог работи с разширени сърца, които обичат хората, които обичат и лошите, и добрите, и кодошите, дето вика народа, и не работи с фанатизирани, нали, много ревностни християни. Има една проповед от покойния патриарх Кирил. За съжаление, неговата ревност също той го е проповядвал, но не му помогна. Обикновените християни не стигат до там, че да мразат други християни. Ревностните християни от ревност за техната деноминация, за най-правото им вероизповедание, се научават да мразят други християни.
Православните се научават да мразят евангелските християни. Евангелските християни се научават да мразят православните. Кой ги учи? Божия дух ли? Святия дух ли ги учи? А трябва да се радваме. Еми, едно дете се е родило в православната църква. То ще бъде научено да се кръсти в името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. Те го учат, нали, на молитвичките: Господи, помилуй, Господи, помилуй, Святи Боже, Святи крепки, Святи безсмертни, помилуй нас. И така ще го научат по техния модел. Ако се роди в католическо семейство, ще го научат, нали, там наблягат: Богородице, Дево, радвай се, благословена си ти между жените, защото си родила Спасителя на нашите души. Първо това ще го научат. Той се моли на Света Богородица. Ама ние не се молим, това си е ваш проблем. Кой ви кара на сила да се моли? Ако иска да се моли. Обаче, почитай го, уважавай го, това дете. То така знае, така е научено. В евангелското ще го научат, нали, повече, тук в евангелските църкви се да набляга повече на Божието Слово, да се знае от малък да се научи. Добре, но да не се мразиме, да не се мразиме, брати, и затова казвам: разширете сърцата си, бе хора. Абе, разширете си, обичайте католици, обичайте православни, обичайте, обичайте комунистите, защото аз си мисля, имам съученици, сега като лежа и си мисля, които станаха партийни членове, веха много добри момчета. И сега тия мои приятели да ги видя във фала, да гурат там, нали, защото са станали членове на партията, нали, да се радвам ли? А как се радвам? Те са ми приятели, те са ми помагали, аз съм им помагал. Какво трябва да правя? Да се молим и за тях. Остави го, той е комунист. Остави го, той е баптист. Остави го, той е едикъв. Да се молим и за всички човеци, така казва Божието Слово. За всички човеци. Е, когато некой е закоравял, еретик, спираш да се моли за него. Или се молиш: Господи, отвори му ума да разбере, че си заблуждава. Да разбере, че си заблуждава. Аз бех извадил тук, ама следващия път, по въпроса за дали хлеба е квасен или е безквасен. Има толкова много стихове в Библията за безквасния хляб и никъде нема един стих, че са яли квасен хляб апостолите, защото е просто невъзможно. Не е възможно. От първия ден на безквасниците и сега са си измислили тия, които защитават квасния хляб, на 14-я ден трябва да се заколи агнето и да се опече и да се яде с квихляво. Пише ли без квас? Обаче вечерта, след залез слънце, не през ден. Обаче на едно место пише там в Стария Завет, от 15-я ден на месец Авив до 21-я ден да се ядат безквасни хлебове. Тоест, на 14-я ден ще се заколи агнето, а на 15-я ден почват да се ядат безквасните хлеба. Значи са го яли с квасен хляб. Ама как ще го яд с квасен, като има 20 стихове, където Бог казва: душа, която яде квасен хлеб по време на Пасхата, да бъде изтребена и сред народа й, да бъде унищожена. Бил той туземец или пришлец, бил той евреин и чужд, да бъде унищожен. И точно Исус ще наруши тия заповеди. А работата е в това, че в израелския календар деня започва от зале слънце, предния ден. И от тук става бъркотият. От 15-я. 15-я ден в Израел започва в израелската държава, тогава, сега не е така, започва след зале слънце. И те трябва да ядат след зале слънце. Това е 15-я ден. И спорове, разправи. И като говорим с такива хора, един път, два пъти, три пъти, какво да направиш? Ще си изгубим мира. И ги оставаш. И се молиш: Господи, отвори им ума, да погледнат Библията, да видят какво пише там. Да видят, че в Изход, в Левит, в Числа, в Второзаконие е записано: който яде квасен хлеб по време на Пасхата, да бъде изтребен. Анатема на това, който яде квасен. И ние проповядваме по омоните сега, баптисти, не знам кои, те пък гласуват. Те пък са гласували. А тук в тая църква са гласували и Марето ми каза, нали, че брат Димитър Количев казал там на една сестра, която е гласувала
нали, да бъде класен. И той се обърнал, Димитър Куличев, и казал, съдния ден, тая бележка, дето я дигна, ще ти я припомни, Господ. Ще ти я припомни, защото говориш нещо против Божието Слово. Разбрахте ли ме? Но какво да правим сега? Така са решили професори, доктори, сега се нагърбали да доказват, че хляба е квасен. И ние трябва да бягаме от това. А иначе трябва да ги обичаме, да ги уважаваме, защото нашите сестри, братя в Православната църква не мъдруват за това какъв е бил хляба, а отиват и взимат без да знаят и Господ няма да им го вмени за грях. Но трябва да се изпълнява това, което е писано, защото в 5 глава от Матея Господ казва: мислите ли, че съм дошъл да наруша закона или пророците? Не да наруша съм дошъл, а да изпълня. И той не може да наруши закона и да яде пасха с квасен хляб. Освен това, пише там, от първия ден изхвърлете кваса от домовете си. Изхвърлете кваса от домовете си, защото който яде квас по време на паската, тая душа ще бъде изтребена. И кваса е изхвърлен. И точно първия ден Исус казва на Петър и Йоан: идете да ви приготвите паската. Откъде ще вземат квас? Когато в Израел няма квас. На първия ден няма квас. Откъде са го вземали? Няма. И така, за такива хора казваме им и се отстраняваме. Същата история е с братята и сестрите на Исус, а те са внучки на Мария Клеопова. И брат Кирчо е пратил там в Добрична една сестра, тя е дала написаното на пастира, който е, нали, там много добър оратор, той се изсмяли и казал, това не го приема. Какво не приемаш, брате? Какво не приемаш? Не приемаш Божие Слово. А какво приемаш? Какво приемаш? Устава на еди коя си църква, защото тя така учи. Това са думи на Мария Вирчева, бабата на Виктор Вирчев, която тя ми е казала на мен, когато се молили и казала: Господи, благодаря ти, че аз не се кланям на немите идоли. И Господ ти проговорил: ти си идолопоклонничка. Какво? Ти си идолопоклонничка, ти се кланяш на уставите и доктрините на църквите, които изопачават Словото ви. Така доктрина, еди каква си. Та доктрина обаче изопачава Словото ви. И ставаш идолопоклонник. И тогава, нали, тя става и изповядва пред църквата, моля ми се. И така, в много църкви е записано. Ние се причитаваме с квасен хляб. Ние вярваме, че Дева Мария родила пет Яков, Йосиф, Симон и Юда. Щом го вярвате? Вярвате на лъжата, братя. Защото там пише коя е майката. Там при кръста стоеше Мария Магдалина, Мария Клеопова, Мария майката на Исус и Мария майката на Яков и Йосиф. Ето е, записано е. Записано е. И така същата е историята и с кръщаването на децата. Казвам го, защото се проповядва да не се кръщават деца. А 124-то правило на Картагенския събор е записано: анатема на оня, който учи да не се кръщават малки деца. Записано е анатема. Разбирате? И учителите казват: децата не разбират. Децата не разбират. И тук го повтарям, може да ви втръсне това, но това е решение на Централния комитет на партията, да не се кръщават деца. 54-та година има такова решение на КПСС, да не се кръщават деца в бившия Съветски съюз. 3 години по-късно, 57-та година, с конгрес на БКП, с решение на Политбюро, викат патриарх Кирил и казва: децата да не се кръщават. А той какво да прави? Ние имаме информация, че в Хармали и там са кръщавали деца, твоите свещеници, еди къде си кръщавали деца. Кръщавали са деца. И сега моите братя пишат книги да не се кръщават деца.
С какво се различават от решението на КПСС и на БКП? Да не се кръщават. Кой дух ги ръководи? Кой е дух, който ги кара да пишат тия проповеди и книги и така нататък? И така, да разширим сърцата си, обаче не към ересите и не към изопачаване на Словото Божие. Там трябва да бъдем твърди и безкомпромисни и трябва да говорим истината, защото ако не говорим истината, ставаме съучастници. Слушаш една проповед и там проповедника казва една лъжа. Хващам го на вратата и му викам, какво говориш ти? България немало мъченици и за Христовата вяра. Ти чуваш ли си какво говориш? Ти ходил ли си в Раднево да видиш кое е било изравнено из земята? В Батак отиде ли да видиш костите на избитите хора? Ама не, там са се борели. Какво са се борели, бе? Знаеш ли колко свещеници са избити на 9 септември? Между другото, в това решение на Политбюро, добре е да го имате, Влако Червенков и Антон Юго викат патриарх Кирил и го мъмрат за това, че Светия Синод е отпуснал пенсии по 64 лева ли беха и 114 на вдовиците, на избитите от партията свещеници. Светия Синод е отпуснал на вдовиците, на тия вика врагове на партията. А казват, нема такива неща и той пастир гърми от Авона. Никой не е пострадал. Никой не е пострадал. Разбирате ли ме, къде трябва да стоиме? В истина. Не ни интересува. Брат Сирчо, продължавай да пускаш тия да ги направим в една брошурка, нещо за братята на Исус. Та който чуе да се опомни и да се свести, защото вършат големи грехове с това безчестене на Христовата майка. И така тук говори апостола само за тая скръб, за скръбта, която ги е наранил, но тая скръб след това е помогнала за покаяние, за спасение и така, за да бъдат избавени тия хора. И трябва да запомним и този стих, защото скръбта по Бога докарва спасително покаяние, а скръбта по този свят какво докарва? Докарва смърт. Скръбта по Бога докарва спасително покаяние, а скръбта по този свят докарва смърт. И това е особено важно за ония хора, които са изживяли новорождение, кръщение със Святия Дух. Изживяли се чудеса, знамения и церения и след това започна да скърба по този свят и се отклонат от вярата, отидат в света. Имайте предвид, че тогава дяволът ще им помогне, ще им тръгне. Ако играят лотария, ще спечелят. Ако играят тото също, ще спечелят, за да им потръгне и да отидат в света. Той дава злато, сребро, диаманти, само и само да вземе душата ти. Благодаря на Бога, че този ден, като чистех там, намерих операта Доктор Фауст. И това ми седи в къща, тая мерност. Нали знаете, Доктор Фауст вика дявола да му помогне да съблати там една жена, успява да изнасили и така нататък и върши безобразие. И това се учи в българските училища. И някои деца на 13-14 години почват да викат дявола да им се яви и да им помага да съблазнат това момиче или онова момче и така нататък. Между другото, тук се посещам, аз се молих тая седмица за това, което брат Кирчо каза, за тоя кораб в океана и за третата вълна. Това видях, това ви казвам. Нали? И когато се моля, Господи, кои са тия жени, които са наседели около една маса и брат Кирил е видял, че е дошла трета вълна и ги е разпърляла и е имало страшни писъци. И пред мене застана един лист и аз чета. Много жени се занимават с дивоти. Това ви казвам, много жени се занимават с дивоти и това пишеше. И след това, както гледам този лист,
Над него се написа: Затова за тях ще има много жестоки наказания. Нали се досещате за какви дивоти се занимават жилище? Това еднага ми дойде в главата. Мажат кревати, мажат столове с това, което отделят по време на медицина. Слагат в кафето, слагат в манджата. Това е страшна мърсотия пред Бог. Тия жени ще фарчат, както ги е видял брат Силен. Но аз съм говорил по това въпрос. Нашето събрание на Болина Ливада, когато попите колко от вас те го правили, 14 сестри дигнаха ръце. 14! Е, имаше ли резултат? Едната каза, че е имало резултат и след това искал да се откаже от тая жена, от този мъж и не е могла да се откъсне от него. А другата каза, че за съжаление той се оказал обратен, гей. А другите няма резултат. Няма резултат. А осквернявате мъжа си или някакъв друг мъж, или някакъв младеж. Казвам го да ме чуят, защото аз не казвам, че вие сега се занимавате с тия работи, но това, което е видял Кирил, ще се изпълни. Защото има книги у книжарниците. Бяла любов. И там тая бяла любов се обяснява точно какво да се направи с тая мърсотия. Продават се книги. И затова тия неща трябва да ги изобличаваме, да ги говориме, да се опомнят хората, защото после се чудят откъде са им дошли проблемите, страданията и така нататък. И така, поне този стих, ако запомним тая вечер добре, скръпта по Бога докарва спасително покаяние. Скръпта по света докарва смърт. Докарва смърт. Тук той е казал, докарва скръп и смърт. Защото скръпта по света не може човешката душа да се задоволи. Милиони да има. Обади ми се Венцислав от Англия, вика, някакъв бизнес се занимават и сега има вероятност да стане милионер, нали, или много пари да спечел. Но вика, това не ме вълнува толкова много. Не ме вълнува, защото знам, че има хора много богати, без да са скъперници. Обаче, сега той ни казва, той ни слуша, той ще ни чуе. Венци, ти казваш, че като вземеш тия милиони с това бизнес, голяма част от тях ще дадеш да се напечатат Евангелия, Библии, такава литература и да се разпространява в България и да се просвещава народа. В мен обаче идва една мисъл, че това нещо не му го внушава Бог, а му го внушава дявола. Абе, фащай си в този бизнес, спечели парите, бе, па после, нали, ще раздаваш Библии, ще раздаваш Евангелие. Защото някои от вас си спомнят, молихме се по телефона с брат Любо от Ловеч, болен от левкемия, Бог го изцери, той дойде дома у нас да благодари на Бога. Той беше алпинист и една група алпинисти миеха стъклата на небостъргачите отвън и взимаха много пари. И той каза пред мен, ще изпрата, не знам колко хиляди долара каза, на брат Колио в Ловеч, защото те се събираха в дома му, в 3-4 стаи, да си направят църква. И мина един месец и дойде на Болина Вада майка му и казва, ти ли си го проагитирал да дава пари на църквата в Ловеч? Ха, църква ще прави. Прати ми парите, аз му купих апартамент тук в София. Така като дойде в София да не ходи по хотелите, а да снима апартамент. На първия ред
седеше една сестра, която много рядко идва на боледарибата. Тя има едно момченце, вземала си го да го гледа момчето, Бог да я благослови. Тя стана и каза, така говори Господ. Ти си вземала с тия пари обречени на Бога апартамент, но той няма да стъпи в този апартамент. Ха-ха, глупости! Точно след около един месец ми се обадиха от Америка. Любо внезапно почина. И така да ме чуе Бенци, да не би дявола да му казва, взимай тия пари, взимай тия милиони, ставай милионер, па ще отделяш пари и за Божието дело. Ще отделяш пари, нали? Но он, който ги има и може да отдели, няма да сгреши, ако отдели пари за Божието дело. Не да ни дава тук пари за нас, да нас малко ни трябва. Няма нужда от много пари да имаме. За такива като вънка, нали, чакат, мръзнат, това е Стилиан, му се е наводнило там помещението, няма къде да спи, намерил някакъв хотел, 7 лева на вечер, и аз не повярвам, викам, как 7 лева, къв е тоя хотел? Няма такъв хотел. Има, вика, 3 души в стая, такива като него, сиромас. Еми тия, които са милионери, защо не отделят нещичко? Тия проспериращи пастири да отделят на такива хора, бе. Да не мръзнат сега по студа, ви, да му плати, да не му дава пари. Да отиде в хотела и да му каже, за един месец му плаща тук, да седи и да живее. Защото този дух е много коварен. Майка Тереза казва, дявола държи света само с една дума. Още. Още. Спечели 1000. Още. 10 000. Още. 100 000. Милион. Още. 2 милиона. 100 милиона. Още. Милиард. Още. Още. И така да помниме, че почваме ли да скърбиме за този свят, отклоняваме се. Къде се говори по този въпрос? Сещате ли? Апостол, я, ко, какво казвам? Любовта със света е прелюбодейство пред Бога. Прелюбодей, прелюбодейки, не знаете ли, че който обича света, става враг на Бога. Враг, какво е това света? Гордостта житейска, перченето. В Исаия, 3 глава и 13 глава, понеже аз, нали, ви казах, че сънувах, че ми правят покривало на моя ръст, за да ме ликвидират, да ме удушат. И там в 13 глава казва, че за съжаление с това се занимават пророци и пророчици. Така го пише в 13 глава. Обаче аз съм ви приготвил каменна градушка за тия пророци. За тия пророци, дето се занимават с магиосничество. Место красота ще има плешимост на пророчиците. И се кичат, вика, с обици, с веришки, с гердани. Записано е, прочете 3 глава от Исаия. И сега ме питат по телефона, с една страна вчера, брат Пешо, грях ли е, нали, обиците, те висят тук, герданите, а и такива, как се казват, пластични операции, тук, ако има, нали, такава, да е махнат, дали бръчка да стана много красив или ти да станеш. Еми суета е, бе, сестра. Това е отговор. Това е суета. Треба ли? Какво казва апостол Петър? Кое е ценно в жената? Най-ценното пред Бога в жената е кротък и тих дух. Кротък и тих дух. Това е ценно. А не кичене с веришки, с токове с... Ами малко руш тук, нали, да си сложа. Ви служи си, бе, няма, Бог няма да те убие за малко руш. Но наплескани устата толкова червени, че... Грозно, грозно. И така, това е света. Суетата, да се показваме. Колко сме умни, какви връзки имаме. Аз познавам еди кой си, какво като го познавам. Аз познавам еди кой си професор, и какво като го... Професор, човек, професор. С тим човек ми в Перник. Един професор казва, че ако слънцето изгасне,
науката толкова много е напреднала, че сега могат да направят слънце, вика и да грее земята. Те са го направили вече. Има ли го? Има го, добре. Охо, вече има слънце. Второ, две слънца. Едно на учените и едно на... Мисля, че 20 милиарда са похарчили за това нещо. Къде свети това слънце? Къде свети, Панчо, това слънце? Не знам, не знам. Е, не знаеш. Знаеш, не го видя. Нали трябва да го покажат къде свети? Пръскат луди пари. Това са термоядрените централи. Академик Палюшев ли казва? Милиарди, не знам колко милиарди, търсеха някаква частица. И намериха ми частицата и сега се чудат какво да я правят ви. Похарчиха милиарди, вика, народа умира от глад. В Африка децата умират от глад. Умират. А те търсят частица. И като намериха, айде сега направете слънце, направете една планета, направете една пеперуда от тази частица. Нищо не мога да направя. Защо? Защото живота идва само от живот. Не може от мъртвата природа да се роди живот. Просто не може. Наистина Антихриста ще направи нещо такова, някакъв образ, който ще проговори, нали? И може да излъже тия, дето ще му повярват. Така че ние живеем в този свят, ние не можем да бегем от този свят, но похотите на този свят, гордостта житейска, аз съм един кой си, похотите, нали, това да придобия, онова да придобия. Прочетете си, някой момент ми каза, че чете Мир с Бога от Били Грейм, вика много хубава книга. Той там споменава, че е обикалял при най-известни личности по целия свят. И ги пита, щастлив ли си? Не. Най-известната према балерина, щастлива ли? След всеко представление се сривам и в душата ми е пустота. Пита някакъв милиардер, Тексас, щастлив ли си? Ти имаш толкова много пари, каквото поискаш, може да си купиш. Мислех, че парите ще ми доставят сигурност и щастие, но жестоко бех измамен. Цел живот загубих си живота да броя пари. И живота ми мина, вика, броена на пари. Броена на пари. Щастлив ли си някой политик там? Те пак да командват, те пак да, нали, да бъдат командири. Затова нека да скърбим, ако скърбим по Бога, за да ходим по тесната пътечка. Да влезнем през тесната вратичка, през тесната врата. Не знам какъв е този съд, но щеска ми викат да работя в някаква дърводелска фабрика и казват, ти трябва да правиш врати и прозорци. О, викам, аз за тази работа не ме бива. Нито ще ви правя прозорци, нито врати. Събуждам си и мисля. Лукавия сега иска да показвам на хората прозорци и врати. 50-ния прозорец, адвентния прозорец, баптистски прозорец и друг прозорец. Защо ви казвам? Защото Илия Бонев, го знаеш, Панчо, нали? Да. Илия Бонев беше болен от левкемия. Бог го изцери. Знаете ли къде го изцери? В Александър Невски. Защото той е адвентист. Баща му, целият му род са адвентисти. И те казват адвентистите, че православната църква е Изавел. А евангелските църкви били децата им. И са само те са прави. Обаче Бог го изцери точно православната църква. Излиза от болницата и ние се молехме, разбира се, но отива там и до един страничен олтар, коленичи и вика, започнах да се моля. Молих се, молих се, молих се и усетих, че съм изцерен. Затова ви казвам, ние когато се молиме, много хора казва, усетих го. Моята племеница, когато се молих за нея, болна от рак, стана, какво роми? Усетих го. Кое бе? Изцерението. И край. Усетих изцерението.
Обаче, вика, слизам по стълбите на Александър Невски и хоп, усещам пак обратното, че почва да ми става лошо. Върнах се, още един път. Дяволе, няма да ти позволя да се връщаш в мен. Моли се, сега може би от тогава 50 години, 40 години ни са, но като говорим с него, той ми казва, нали, добре, нали, кръщение със Святия Дух, новорождение, обаче ако пазиш съботата, още по-добре, още по-добре. И аз му казвам, абе Илия, има само една вратичка и тя се казва Исус. Не може. И тогава сънувам сън. Аз 8-ми клас съм учил една година в 4-та мъжка гимназия. Тя се намираше на Стара планина. И му казвам, той там, отпред пред вратата, и викам, Илия, заповядай, нали, да станем ученици, Христови. Ето, в тая гимназия ще учим. Той вика, не, не, аз ще мина, вика, от друго место. Абе, вратата отворена, бе, човек, заповядай. Широко отворена врата. Той се прекачи пред оградата и влезна в двора. Отиваме ние там, пред вратата вече, където е, на сградата, и аз влизам, вика, Илия, заповядай, бе. Обаче Илия, тъка, тъка, тъка и през прозорец. Оп, влезна и той, ама през прозорец. И какво казва Исус? Откъде трябва да минаваме? През прозорците ли? И сега разбирам, че ще дойдат хора, които ще ме агитират, да агитирам хората да станат членове на 50-ния съюз или на тоя адвенти или така нататък. Не ме бива за такава работа. Моята работа е да казвам на хората, тесната вратичка, тесния път, вървете по тесния път, бягате от широкия път. Може да ви предложи просперитет, може да ви предложи удобства, пари, спокойствие. Обаче ние виждаме, че апостолите са минали през кърви и страдания и апостол Павел казва, въоръжете се със същата мисъл, че през кърви ще влезнете в небесното царство. През кърви. Ето сега тази сестра си отиде и се молиме, молихме се за майка и нейната майка са и направили, не знам, мисля, че 5 или 6 операции. И само я режат, и само се заливават с нея. Дай Боже Господ да подейства. И тая дъщеря, като гледа майка си, или тая майка, която гледа дъщеря си в това състояние, какво е това състояние? На радост, на веселие. Не можеш да се веселиш, когато най-близкият ти си отива. Ами дори и да умре некой, ние ще пееме, той там отива на хубаво място, но не може да пеете, бе, хора. Исус отиде при Лазар и се какво? Прозълзи! Разделяш се с роднина и го пращаш в Америка или Англия. И ти е на летището, ти е скръп за него, че се разделяш. А се разделяш с един човек, който отива на оня свет и ние ще се радваме и ще пеем, няма да скърбим. Ама пейте, ама ако не е спасен, тогава къде, какво става? И така ние трябва да се пазим, защото много е хитър лукавия, той дава мило и драго. Мило и драго дава на добри хора, честни хора, да печелят, да трупат пари, да напредват в знание, в умение, във всичко, само и само да не повярват. Само и само да им вземе душичките. Да им вземе душите. И затова той взема според, не знам там според операта дали се е спасил доктор Фауст, но във филма дадаха, че той само вика, една капчица кръв на Исус би ме спасила. Една капчица, вместо да каже, Исусе, измий ме с кръвта си. Обаче дявола не му позволява. Не му позволява да вика. Тази глава е така специално
в коринтените, в този случай. Но е важно да научаваме тия неща и да изпитваме себе си. Обичам ли този свят? Ако ти се предложи нещо, обичам ли в вашите очи? Може да звучи като самохвалство, но на мене са ми предлагали да замина за Англия, да учам богословие, да се върна и да стана председател на Конгрешанския свят. Предлагат ми го и той, който замина за Англия и се върна оттам, стана председател на Конгрешанския свят. Павел Иванов. Дай Боже да си е при Бога, но много скоро си при Бога. Може да ви предлагат други неща. Нали, слава, репутация. Нали, ела при нас, ще те направим дякон, ще те направим пастир, ще те направим митрополит, патриарх. Истинските християни бягат от титлите. Свети Ефрем Сирин, свети Василий с хитрост го е ръкоположил за дякон, мисля, в началото и след това. С хитрост на гръцки. Може и да се помоля за тебе и почва Ефрем Сирин, не знае гръцки. И почва и го ръкополага и той се обръща и тогава Господ му дава на Ефрем Сирин да разбира гръцки и не само да разбира, но и да говори гръцки език. Какво направи с мене? Какво направи? Край, ти вече си ръкоположен. Не можеш да бегаш. Панчо, ти си ръкоположен за дякон. Не можеш да бегаш. Не можеш да бегаш. Вече си имаш титла в небето. Кажи. Не, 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 нема, нема да се дърпаш, това е. Нали християнството не е на сила? Как така? Нали християнството не е на сила? Как така без не да се става? Не е на сила, ама ето това е. Той го е ръкоположил за дякон. И след това той знаеме за Ефрем Сирин, ако четеме историите и живота му ще видите. Какви чудеса. Ето, ако има православни, които говорят, че кръщението не е от Святия Дух. Ефрем Сирин е бил кръстен със Святия Дух и говорил на чужди езици. И не само той. Свети Иван Кръстацки, съвсем наш съвременник, е говорил на чужди езици. Но това се крие от православните. Християни и сакан бягат. Не може на сила. Нали, Виктор Бирчев ми извика и каза, ела тук да те направим дякон. А, не. Аз дякон не ставам. Аз съм един, какъв казвам, без полезен слуга на Господ. Един негоден слуга на Господ. Тук брат Количев е дал нещо да го прочетеме. Ще го прочетеме. Отцата е символ на вярата, а отпред е дадено триединството на Бога. А, тук? В схема. Една схема. Отец и син. Постоянна връзка има между отец и син. И това се казва религия. Постоянната връзка между Бог, отец и Бог, син се казва религия. Нали сте чували пастирите какво гърмат? Аз не съм религиозен, значи той няма връзка с Бога. Това е декларация. Те го тълкуват, също, моля? Те го тълкуват, изглежда, чувал съм как тълкуванието, което дават, че религия е усилието от страна на човека към Бога. И в този смисъл отричат, че усилието на човека може да го доближи до бившия, усилия, че човека да заблуди човека. Да. Бившия папа, германеца, казва, религия означава заедно с Бога. Заедно. Да, връзка, да. Заедно с Бога. Да. Господ е с мен, аз съм с Бога. Това е религия. Да. А ние не сме религиозни. Тук също. Отец, Святия Дух има постоянна връзка между Отец и Святия Дух. А между Сина и Святия Дух също има постоянна връзка. Постоянна връзка.
Така, между тях. Но, пише нали тук в тази схема, въпреки това, въпреки тази връзка между тримата, отец не е сина. И сина не е отец. Не е отец. Той си е син. Но имат постоянна връзка. Отец не е Святия Дух. И Святия Дух не е отец. Те са отделни личности. Святия Дух не е сина. Сина не е Святия Дух. Но между тях има постоянна връзка. Постоянна. Нали? И затова моето мнение е, че най-религиозният човек на планетата, който е живял, е Господ Исус Христос. Той е имал постоянна връзка с Бог Отец. Постоянна връзка. Аз не съм религиозен. Те разбират, че религия е обряд или церемония. Некой. Ама в обряда също има значение. Ето аз ви казвам. Имах страхотна аритмия. На 2-3 удара сърцето прескача. 2-3 удара прескача. Долно камарци има такъв обряд. Светене на вода, водосвет. Аз обаче бех закъснял. Светлю ме закара долу камарци, всичко беше свършило. Обаче казана със светената вода и китката беха там. И аз отидах сам, натопих китката в водата, ама много. И се наръсих отгоре, в същия миг аритмията и чет. Кой? Обряда? Еми ето го обряда. Какъв е другия обряд? Ами те колат там, агнета още принасят жертви, овце. Не принасят никакви жертви, бе хора. Това е лъжа. Излагали се ли? Некой овчар от селото дава една овца да се занесе там подарена на манастира. Корма значи подарък. Да се обари и хората, които са дошли от околните села, да се нахранят. Да се нахранят. И когато свещеника отива там да се моли за тая храна, казва: Господи, благослови, освети, очисти тая храна. И ония, които ядат от нея, да им бъде за здраве, за изцерени. Е, това е идол ли е, бе, хора? Това е идол ли е? Не е идол. Е, тия неща, неразбирането, разделят хората. Така че не се плашите. Когато обаче принасяме жертва за грях, това става оскърбление на Господ Исус Христос. Аз ще дам едно агънце на църквата, да ми прости Господ греховете. Няма да става. Няма, с агънца вече не става. Само с кръвта на Исус. А благодарствена жертва може да дадеш. Брат Златан бил на фронта. Панчо го познава, другите не знам. Брат Златан. Да. Да, знаеш. Бил такъв атеист, безбожник и казал: ако се върна жив и здрав, ще искам от партията да ми дадат власт да избия всички свещеници. Бил много смел и го пратили с още няколко души да хванат език. Знаете, нали? Език значи да хванат плени. Обаче като имало там един такъв кладенец, да, откъдето германците ходили и си взимали вода от там. И те решили точно там да хванат някой, тето отишъл за вода, и обаче германците ги откриват, осветяват ги с прожектори, стана, казва, като ден. И аз се хвърлих в едно деренци там, в една локва, целия в кал, вика, забих си главата ниско и те ни виждат и
Куршовите на картечницата дрънкат, вика, по каската. Дрън, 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 дрън. И аз се помолих и викам, Света Богородице, тоя германец само да не наведе малко по-надолу. Моля ти се, ако ме извадиш от този ад, цел живот ще ти дам на този ден курбан. И сега ми пита, и вика ми, даде ли курбан? Биха, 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 моите вика колеги и убиха, по мене нема да разкотир. Измъкнах се. Даде ли курбан? Е, как бе, то това е старосъветно. Е, курбан значи обречено на Бога. Ти нема да даваш сега курбан да ти се прощават греховете. И му разказвам с брат Петър от Марчаево. На 2 май ни покани на курбан от 50-та. Брат Петър, ама ти ще отидеш? Ще отида, разбира се. Отидахме ние. Той в двора направил една дълга маса, заклал една овца, сготвил, наредил там без алкохолни напитки и събрал цялото село. И като ми видя, че аз идвам, за мене няма место. Всички места са заети. Ела, вика, тук той стана, седи тук на това председателското место, защото аз ще стане и ще говоря. Брати и сестри, мои роднини са селяни. На тая дата, преди толкова и толкова години, аз бех на фронта. Една група войници седехме до едно дърво. И извиниш, аз чух. Петре, ставай и бягай, веднага! Грабвам, вика, раницата, бягам и викам, бягайте! А те се смеят, войниците, и тоа побъркали са ме, какво стана? Следващия миг. Бам! Един снаряд, всичко стана на парчета, аз се спасих. Противниците се мерят по някои артилеристите в дървета, в някакви, те си правят експеримент. Бог е знаел. Обаче искам да ви кажа, брати и сестри, знаете ли защо Бог го направи? Защото моята съпруга, ето я, по цели нощи се е молила, Господи, върни ми съпруга да си отгледа медичицата. Върни ми съпруга да си отгледа медичицата. Вика, брат Златане, това идолско ли е, бе? Това идолско ли е? Благодарствена служба за това, че е оставал жив. И ти трябва да го направиш. Не знам дали го е направил. Много често хората, като им се случи катастрофа и останат живи, на този ден викат гости, хранат ги и казват, благодаря на Бога, че ме отпази и съм жив. Е, какъв идол е това? Това какъв идол е? Така. Добре, сега ще се молиме пак за тия хора. Нали, разбрахме се, Исус не е Отец, но е Бог. Дай. Святия Дух не е Сина или Отец, но е Бог. Така, надолу пише така. Трите лица имат една воля. Една воля. Робърт Лярдън дойде тук с едни проповеди и лъжи направо, които казва, че ангела го е завел пред вратата на тронната зала, но му казал, не мога да те пусна вътре, защото сега в момента Отец и Святия Дух имат съвещание. Съвещават се по някои въпроси. Те имат една воля, те не се съвещават. Каквото мисли Отец, мисли Сина, мисли Святия Дух. Край. Не може. Нема различие. Кой писал това? Мисля, че Робърт Лярдън. Така. Имат една воля, имат един разум, имат едно чувство, едно и също. Съвършени са в святост, любов и
доброта и тримата. Аз мислех, че Исус е любов. Но за Бог Отец, като четех Стария Завет, си казах, о, да не му попадна в ръцете на Бог Отец. Толкова беше ми страх, като чета какво е заповядал да се очисти първия свят, Содом и Гомор и така нататък. Но сънувах сън, че се намираме тук, ако отиде по-нагоре, по Христо Ботев, на петте кюшета. И се моля и казвам, Господи, ето тръгвам да отида да благовествам. Моля те, бъди с мен, ръководи ме, помагай ми. И така тръгвам, обаче някакъв сила ме грабва и ме слага пак в центъра на кръстовището. Господи, тръгвам, ти пред мен, аз по тебе. Оп, пак ме служи там. Господи, не знам как да се моля. А, сетих. Господи, вземи ме в ръцете си и ме носи където трябва и както трябва. Тогава усетих, че две ръце ме хванаха, дигнаха ме във въздуха и ме понесоха, ама с много голема скорост по улиците на София. И ме закараха в някакъв дворец. И вътре, вратите се отвориха, влезнахме вътре и ме оставиха тия ръце пред една врата. И чувам глас. От тая врата ще излезне царя. И аз казвам, Господи, моля ти се, не искам да се занимавам с царе. Нали, царете, такава представа съм, нали, че съм много строги и жестоки. Не искам да се разправям с никакви царе. Моля ти се, направи ме невидим като тебе, така като излезе царя да не ме види. Но в този момент вратата се отваря и наистина излиза цар. Само, че царя е баща ми. Баща ми цар! Я, а, ама татко! Ми да, какво ми показа с този сън Исус? Какво се плашиш от твоя небесен отец? Какво се плашиш? Той е твой отец. И когато ние говориме, даваме ли си сметка символа на вяра? Вярвам в един Бог Отец, или така, първа думите върват. Вярвам в един Бог Отец, моя Отец. И ти, когато говориш, моя Отец, твоя Отец, той е нашия Отец, Бог Отец. Той е Бог Отец. Защо се плашиш? И тогава баща ми казва, народа е готов и ни чака, облечете се в нови дрехи. И внимавайте на мислите си. Запомнете ми това. Дявола ни пропутва мисли, когато спим, когато гледаме телевизора и викаме, то ли бе, то па за какъв се мисли. И за какво се занимават нашите мисли? С празни работи, с света. С света. Внимавайте на мислите си. Оттам започва духовната война, от мислите. Много хора постят по 5 ден, по 6 ден, по 20 ден. Аз познавам такива хора, които постиха по 20 дена, но се разболяха. Нали? И аз съм постил, но по заповед. Застани 7 дневен пост, ни хлеб, ни вода. Толкова е леко, че подскачах и ходех и идваше да тичам, когато Господ ти каже. Обаче, ако постиш и си легнеш и казва, то ли бе, то за къв се мисли, бе? То не е християн, бе? То е един къв си. Не постиш. Или постиш, не ядеш, обаче си мисли. Там ходихме на Панчарево, ама такива пържоли беха направили, абе те мозък пържоли. Пак не постиш. В един манастир игумена строява монасти и се става пред първи монастир. Постиш ли? Да, отче. А защо мислиш за печено? Прости ми, моля ти се, сега ми мина такава мисля за печено. Ти постиш ли? Пости. А що мислиш за печено пуйка? Оле, прости ми, отче, прости ми. И така,
изобличил ги и им казал с този пример, че не може да постиш и да мислиш за печено агне и да си въобразяваш, че постиш. Не постиш, душата ти не пости, тя иска печено агне. Обаче, един от монасите го попитал, може ли да ни кажеш как позна? Наистина, че ние така мислех. Ами много просто, вика. Като застана до тоя, който мечтая за печено агне, и на мен ми се дойде печено агне. Като застана, тоя му се еде пуйка, и на мен ми се дойде. Разбирате ли? Това е духа на чревоугодничеството. Нема ли я тук тази Боремира, вика, не мога да се отърва. Духа на чревоугодничество. Така е в поста. След това дявол идва, ти постиш, гладуваш, обаче си възгорда. Охо, аз съм вече 5 дена в пост. И като се похвалиш, губиш. Така, отклонихме се. Ще се молим за тия хора. Ето ги. Скъпи брати и сестри, да се помолим за изцелението и освобождението на брат Иван, който има рак. Милост за Иван. Рак. Необходимо е мирен договор. По мирния договор да се изповяда, за да има резултат. Ние се молим. Да се молим и за подходяща работа за мен, сестра Росица, за работа на Елия, на Антонио, на Ели и на други, които са безработни, Господ да промисли. Брат Христо, къде отиде? Здраве, сили и защита, възможност за посещение на църква. Лили Петрова, Галя Шевченко, Павлина, Тодор Стругара, Петър Чакаров и семейни проблеми. Обаче имам информация, че Галя Шевченко ходи на църква. В Хаджи Димитър. Защо да се молим след като тя ходи на църква? Да се молим. Да не би брат Христо да иска да дойде тук, да идва тук, при нас. Да идва на църква при нас, не знам. Добре. И отново се молим за тия хора, които ги... Кажи, стара Маргарита. Аз имам грижа към децата, към учениците. Искам да припомня на всички да се молим за децата на България. Като че ли сега все по-голяма е нуждата. Защото врагът работи и в училищата има големи ученици, които се занимават с окултни неща. Ходят в сатанински сборища да изглежда и не знам какво. Подпитват за иллюминати, какво било извън урока, нали, да му се обяснява. На една учителка, която е християнка, писали съобщение във Фейсбук, умри в името на сатаната. И сложили снимки, някакви страшни дяволски снимки. Да. И отделно пентаграми на кабинета, на вратата, нарисуван кръста обратно, хули срещу Господа и такива неща се случват. И доколкото знам, лично и деца са ми казвали, защото ми се оплакват сега. Нали, те преди майките си идват при мене, може би, защото говоря за Бога, не знам защо, идват често. И ми казват как сенки ги отзад, вика да усещам, че някой, вика, ме следва, обърна се, няма никой. И много деца така, те бяха даже веднъж, ма те са много, 4 момченца малки, бяха 5 и 6 клас, казах им, там е православната църква, една дрешка, отивате, нали, да се помоли свещеника и викам, това ще изчезне. И казах им и това и после тайно, защото ги е срам, идват и викат, изчезна. Всичко изчезна, ходили се. Слава на Бога. Кой иска да ви кажа? Бабите им ги водят, повечето баби, вместо да говорят за Господа, ги водят по гледачки. Нумерологски, екстрасенски. И зловните са нещо много нормално. Даже една учителка преди време, тя се пенсионира, спомням си, че им зодиите караше ги да превеждат на немски. Зодиите на немски, нали, това беше контролно. Те и с такива неща се занимават и затова да се молим за децата. Мило за децата на България. Мило за децата на България, дано не влезе това книжки разни, с разни аморални неща, може да се сетите. Виждате във Фейсбук какво става, нали, някои. Сега има... Така. Освен нея, какви други неща. Така че... Аз видях една книга в библиотеката.
Как Господ ми насочи от цялата ни библиотека, точно една и такова книжле, няма да кажа от коя нация, когато отгърнах за най-малките какви неща, какви рисунки. И така, разбира се, че скъсах и я хвърлих обърната в коша, но стават много страшни неща. Ние сега така малко в инкубатор сме, нали? Ама трябва да се молиме. Те не са много тези. Добре, че не преобладават тези, които се занимават с сатанизъм. Иначе децата са много добри, като им се говори за Бог и отварят очички и сърца. Един ден вървех по Плаченска и там на тротуара седеха трима момчета и ми извикаха, викат, бър Петре, може да дойде да поговорим. Да, откъде ме познават? Ами познаваме те, гледаме те, слушаме те. Века ние бехме сатанисти, трима. И мразех ми, вика, робите, цигарите, казаха, и паднат ли роби бой, защото считаме, че те правят магии срещу нас, а ние срещу тях. И вика, и какво стана сега? Сега тримата работиме в затвора, вика, и пазиме робите да не ги бият. Покаяхме се, повярвахме, разбирате ли, да се молим и за тия, дето ходят и разнасят тия буклуци. Господ да ги докосне да се покаят. Едно момиче от Самоков се кореспондираше с църквата, как се казваше, Децата на Бога. Може да чуете. Децата на Бога, Зърното кълбо, заобиколено с едни дечица. Жълто, черно, нали, читайче, индийче, така. И това са Децата на Бога по Зърното кълбо. И тя се кореспондираше с тая църква. Това момиче беше 9-ти клас ученичка. И майка й ми казва, брат Петре, моята дъщеря си кореспондира с тия от Швейцария децата. Викам да спре веднага това кореспондирство. Никакви деца на Бога, това са сатанисти. Моля ти се спирай. Не, сега не мисля. В една известно време идва при мен и казва, брат Петре, дъщеря ми получи вали три колета с книги и материали от Децата на Бога. Порнография, гъдносоти, марсоти, вика. Марсоти, ти си прав. Така че, пазете се, пазете децата си, контролирайте ги с кого дружат, с какви хора общуват, с какви хора общуват. Защото това е задачата на сатанистите. New Age трябва да унищожи християнството. Как? Като зариби децата. И се сега една тайна ви казвам, нали? Вие сте чували за полковник Владимиров и аз го питам. Нали, случай го знаете там с Исус Христос е мит. Аз го попитах, обичаш ли? Мраза го! Мраза вашия Христос! Това доказва неговото съществуване. Не може да мразиш нещо, което не съществува. След време, попитах, може да ми кажа, защо мразиш Исус Христос? И той казва, на 6 години, на 6 години, ме приеха в Суворовско училище. Облекоха ме като генерал на 6 години. От тогава ми говорят, че най-големият враг на партията е Христос и християн. Разбирате ли какво става? Надъхали са ги тия хора и те и се разправи повече с те. Обаче аз се надявам, че Господ ще подейства, защото като бехме там още в Полина Ливада, сънувах, че аз си мия ръцете и в това време
викат, търсете, търсете. И аз излизам и гледам Владимиров на една клада от дървета направена и той там стои. Стои и това беше съня. Ще гори в пада, ако не се покая. Ще гори в пада. А обаче, какви са тия, които ги учат от 6 годишна възраст? И какви са тия, които казват децата да не се кръщават? КПСС има специално решение 54-та година децата в СССР да не се кръщават. Има решение на Политбюро от 26 декември 57 година. Децата да не се кръщават. Решение на Политбюро. И вие пастирите, които проповядвате, на кой дух сте? На същия дух с КПСС и БКП. Децата да не се кръщават. Защо? Защото като се кръстат, Бог им поставя един ангел и им казва, не го прави това. Това не е добро. Не го прави. Това не е добро. Аз знам, че ще има вой срещу това, срещу мене, нали? Не, ние баптисти няма да и, ние няма да и, ако искате ги кръщавай. Има още нещо, което те го читат, се хвалят с това. През 30-те, 20-те, 30-те години на миналия век минават от тук едни руснаци и почват да се подиграват с пастирите, че кръщават деца и ги наричат детокръстници. Детокръстници! Защо кръщавате деца? И педесятните, и баптистите са кръщавали деца. И педесятните, и баптистите кръщават. От тогава спират да кръщават. Откъде идва това? От братския съветски съюз. Да не се кръщават децата. А какво да се учат децата? Че най-големият враг на партията е църква. И да мразят църква. Това е положението сега. Други нужди. Кажи. Аз искам да благодаря на моя Бог Исус Христос. Бях много тежко болна от COVID-19. И по един чуден начин Той ми подари изцелението. Също така благодаря, че и моите момчета бяха непрекъснато около мен, но не се разболях. Благодаря на всички сестри и братя от Германия, от Гърция, групи, които се молиха за мен. Също така и сестри тук от църквата, които се молиха за мен и ги благославям. Слава на Бога! Амин! Бог да те благослови! Амин! И Панчо до тебе беше и други бека. Мен обаче ме насила. Аз бех болен, Брохов ме моли. Обаче тази пълмолошка не. Ти си бил болен от... Да, има такива случаи. Абе, два пъти ми правиха тест. Един път, втори път ме правиха отрицателно. Отрицателно. Ама, Брохо, племонията си върви. Отрицателно. Кажи. Значи има случаи в Гърция, 3-3-3 отрицателни теста. Да? Казват, няма. Няма и бронхоплемония, не е COVID. На четвъртия вече е положителен и се отказва COVID. Е, те ако ми направят 20, докато намерят някой вирус. Бронхо пневмония става от настинка, нали така? Аз нямах COVID, пък имах двойна бронхоплемония и беше страшно. Абе, аз бех бронхоплемония. Да. Обаче там, как се казва тази? Последната, те ти ги проверява. Пълмолошка ли това? Пика ти си прекарал. Няма викам два. Правиха ми два теста и са отрицателни. Не, не. Всичките тия прокоплемония, тия отсичане на краката, това, което си го изживял, това си е COVID. Ето, вреди го намери. Край. Писаха, вече съм пробвал. Кажи. Здравейте, сестри, аз искам да възхваля Бога, колко е милостив към мен, какви чудеса прави и как преобразява живота ни и как ми даде сили да се боря за децата си
И вече мога да кажа, Максим е кръстен в сряда, нали, той е пожелал пред всички вас да се кръсти. Да. Благодарна съм на Бога, така имаме една нужда за другите ми две момчета. Така Бог да им се открие, да им покаже пътя, истината и живота. Руслан е в Лондон, там има много проблеми с фирмата, с която работи. Преди няколко дни ми се обади вечерта и плачеше, и си беше и пинал, и много му беше тежко и мъчно. И така не се, се държали много добре с момчето и той се почувствал сам там сред всички. И така не ми каза много хубави, нали, мисли му минават, но каза, изведнъж се сетих нещо, ми каза нещо. Бог му е казал, че имам вас с Максим, да не правя глупости, нали? Ето Бог как работи. Работи, въпреки че той е в духовна тъмнина, но Бог работи. И той го споменава и казва, Бог няма да остави така нещата. И това го чух, той ми го каза по телефона. И аз това се моля, значи Бог да му даде сили. И аз също му го съветвам, казвам, ти си умен, разумен, ще разсъждаваш, вече си голям мъж и така да се бори, да оцелява. И също и за големия ми син Пламен. Той пък доста така преди години ми казваше, чершител на себе си, ми казвам, кой те създаде, нали? Бог те създаде. Така малко атеистично звучи. Ами те са така, младите. Да. И слава на Бога постепенно, нали, дава сили Бог. През големи изпитания съм минала и аз съм безкрайно благодарна. Друг, има ли някой да предложи друг? Кажи. Искам да благодаря на Бога за сина ми Ангел. Молихме се за работа и той вече е на работа. Преди два дена му се обадиха. Да. Слава на Бога. Обадиха му се от същата фирма и ги извикаха и неговите колеги и него. Те работят в областта на туризма. И като затворят втория локдаун и всичките без работа, 3 месеца бяха без работа, предния път пак още 3 и сега вече са на работа. Искам да благодаря на Бога и Бог да ги защити от този дух на хазарт много и от неговите колеги, много момчета, момичета, играят такива хазартни игри, искат и да се откажат, той също иска да се откаже. Направи, понеже по тия месеци беше тук, направи първа изповед, ходи на църква, взе причастие и към католическата църква има едно сдружение на бивши наркомани, алкохолици и хазарт. Той ходи при анонимните хазартисти, ходи няколко пъти и вече иска, нали, да върви по този път, да, да се откаже. Ще му хареше там. Моля Бог да му даде сили да се откаже, защото пак са на работа, има изкушения. Доколко е верно, но има някаква организация, има Бетел, ето знаете, за наркомани, и още една друга организация. Ремар. И ми казаха, че там, в тая втората организация, до един са болни от коронавирус. Цялата организация, всичко е болно. Какво е станало, може би самочувствие, самонадеяни, нас не ни интересува, това не е, пак ми пише, сега една рускина ми писала, няма коронавирус, това е бактерия, няма никакъв коронавирус. На руски ми пишат, какво ме интересува, какво мислиш ти, бе? Да. Няма коронавирус, толкова умреха в Статите, толкова в Москва загинаха. От какво измреха? Ама това всеки ден умирате ви. Те умират. Те умират, обаче аз ви казвам, че има коронавирус. Има, разбира. Има. Защото го видях. Видях го във видение. Това е демон.
Това е демон, разберете. Демон е. А интернет е пълен с такива учители. Няма пророк. Няма пророк. И какво значи това? Хората да не се пазат, да бъдат самонадеяни, нали? Защото читат, че като не го приема това дух, значи той няма да го нападне. Ама не е така. И знаете колко лекари си отидоха. Ама те могат да са умрели от друга. Ба може. Но знаете ли, че преди един месец нямаше место в моргите на някои болници. Нямаше къде да слагат умрели. Ама те всека година е така. Не е всека година. И те те ги разпространяват, защото ставате лъжливи проповедници. Мен не ме интересува. Ако не те интересува, вие знаете, там трима пастири не ги интересуваше и си умреха. Отровите не го интересуваше, даже го даваха там. Говори ръкомаха, един дияк такъв голем, ама това няма никакво значение. И той какъв беше Щерев и там синов. И той... Николай Щерев. Борец. И си отидаха хора. Не дейте го проповядва това, защото сте лъжи учители. И не ви ги пращайте по интернета. Една русина, нема и това са го измислили американците. Ония полтан, това са го измислили руснаците, китайци са го измислили, масоните са го измислили, да изтребят народа, да останат по-малко хора. Не се занимавайте с тези работи, бе. Това да не ви влиза в главите. Да не ви влиза в главите. Минали сме го, Маргарита е била болна, аз съм бил болен от лабрако племоне. Не ти стига въздух. Не ти стига въздух. Аз го видах във видение. Същия дето го рисува. Сатана, в името на Исус, напусти дома ми. Пил! И изчез. И тогава отива на тест, нема. След един месец нема. Защото си отишъл. Защото си отишъл, ама броко преморията е останало. Ти трябва да се лекува тази броко. Да. Ти забравих още нещо да благодаря на Бог, че така направи, че и Максим си намери работа и тръгва и на работа. Да. Слава на Бога. Добре. Добре. Може ли да кажа нещо? Кажи. Много често ви казват, че имате COVID, а нямате COVID. Пишат го COVID, за да вземат парите, защото пътеката е с голямо количество пари и те искат да вземат пари. Това е истина. Такива пари са нечисти пари. А, Панчо, благодаря. Ти ме извиняваш, защото ме подсещаме. Значи, нощеска, сънувах съм, че се намирам на площад Независимост и се казва той, дето е то дворец е там. Ето беше... Мавзолея? Ето беше Мавзолея. Да, да. Точно там, точно там стоя и идва един лъч некъде по булевард Руски, идва към мене осветен лъч и върви някакъв човек и прави завой да дойде към мен. Обаче се спря, застанахме един срещу друг и чувам глас от небето. Ще ви предложат пари. Не ги пипайте. Защото с тия пари ще влезне зло в църквата. Чухте ли? Да. Ще ви предложат тук на нас пари. Не ги пипайте. И сега искам да ви кажа, извинявам се, отклонявам. Мисля, че беше 70 и коя година и 6-7, кога беше процесът срещу Георги Тодоров. Аз съм го описал в книгата, Панчо знае. Сънувам, че седа под един, под една лозница, с озрели така
фронтове на сянка, поменяма една чешма и по една пътека идва към мене пастир Зарев. И чувам глас. Кажи на Иван Зарев, да не пипат парите, които ги предлагат на църквата, защото с тия пари ще влезе зло в църква. Сега това ми се повтара за нас. И на другия ден отивам на църква и като свърши службата, аз му казвам. Той каза, чакай, нека да излезнат хората. Излезнаха хората, седи на първия ред. Повтори го. Викам, 100 пъти мога да ти го повторя, защото то ми се е запечатило в глава. Кажи на Иван Зарев да не взимат парите, които им предлагат, защото с тия пари ще влезне зло в църквата. И той ми отговори. Наистина може да влезне зло в църквата. Изведнъж се обърнах. Ти откъде знаеш за тия пари? Абе, нищо не знам. Царувам сън. Ти откъде знаеш за тия пари? С този въпрос Бог го накара да разбера, че има такива пари. Разбрахте ли? Да. Неделя отивам на църква, той говори от Авона и казва, а, но кажи му, че ако вземе тия пари, ще умре. Аз разбирам за друга смърт. За друга смърт. Не ще умре. Всички ще преминат. Неделя той казва, дошъл тук един да ме плаши, че ще умре, ама аз съм жив. Пак Господ го накара да го каже, за да разбера, че е вземал парите. Щом е жив, значи са вземали парите. Отивам при сестра Мара и тя казва, дадаха ми 800 лева. Дали се очевидно някакви пари и те не знам по колко са вземали, ама на мен ми дадоха 800 лева. Обаче след няколко дни отивам, минавам пак по край нея и викам, какво става? Тя така, защо съм толкова глупав? Дойде, вика Павел от Бургас и вика, сестра Мара, дали си те някакви пари? Тия пари са определени за мене. И аз му ги дадам. Викам, не бой си, сестра Мара, тия пари носят проклятие. Срещна Георги Тодоров и каза, брат Петре, дадаха ми да си купа 4 гуми за колата, пари. Арестуваха го него, арестуваха пастирите, караха ги в затвора. Пастир Георги Тодоров излезна и почина, Натанел Цачев и той почина, и Павел Гурбалов и той почина. Тия пари. Когато от вечерни новини попитаха Иван Зарев, какво ще кажете за пастирите, дето са ги падали там с някакви пари и са ги карали за това. Кой каквото си е дробил да си го сърва? Кой каквото си е дробил го пише във вечерни люди, аз не ги запомня. Какво стана с тия пари? Зло! Сега ще ни предлагат на нас някакви пари. На който от вас да предлагат от някъде, обезимайте. Обезимайте, те ще предложат не 20 лева и 50 лева, дай на той настилиан, че няма къде да живее, наводнило му се жилището, но той не е жител на това, какво беше, на Костенин, на Костенбро, и за това иска човека пари за хотел 7 лева, 7 лева на вечер. Аз не му повярвам, имам кабетоне. Това хотел 7 лева. Хостел. Трима души в стая сме по 7-20 лева. Хостел, хостел е това. Моля? Има, това е хостел. По 3-4-5 души в стаи са много ептини. А, хостел, да. Може да. Не, хотел, а хостел. Еми да спи на топло човека, сега колега. Да. Казвай сега. Ами аз искам да благодаря на Господ за изпитанията, които ми изпраща. То много продължи, но нека да се помолим да ни даде сили да издържа. И за Кирил да се помолим, Господ да му даде така мир на душата и разум. Така че мъж трябва да света го... Да, Господ да го привлече съвсем, нали, към себе си. Моля ви се, които имате малки деца, учете ги от манички да имат навик
да четат Новия Завет. Да четат. Кажи за Калоян, какво прави? Жив ли е? Здрав ли е? Слава Богу, жив и здрав е. Слава Богу. Аз искам да кажа тук между вас, за тези, които проповядват, че децата не трябва да се кръщават. Значи нашия син им беше имал видение, тя се вели на ви се обади, да ви го съобщи. Той си мисли, че е сънувал, обаче вие казахте, че е видение. Каза, мамо... Смисъл, става въпрос... Ами той го е живял, аз съм тази видение. Става въпрос, тези, които идваха на Булина Ливада, ние идвахме с майка ми известно време, тя имаше рак. Почина преди 3 месеца, малко повече от 3 месеца. Нейната смърт няколко души, включително брат Петър, Панчо, Христо, мой мъж и аз получихме смисъл доказателства, така да го кажем, че тя е на небето. Всеки съвсем различно от другия, нищо общо нямахме, но 4 или 5 неща, които просто така затвърдиха, че тя е там, че всички сме сигурни. И мисля, нашия син чете му се Библията, знае детските Библии на Исус и така нататък. И преди около един месец някъде след като майка ми почина, той ми казва, той е на 4 години и 9 месеца, да ви кажа, аз сънувах сън. И той обикновено сънува колички. И казвам, аз бях на небето. И аз извиках баща му, той не беше при нас стаята, извиках баща му и казвам, кажи какво видя сега, казва и пред мен и пред баща ти. И той казва ми, дойде един ангел и ме взе. Вие спяхте с тате и ме взе и ме качи на небето. И там... Исус го е спуснал. Да, и казва, че Исус го е спуснал, че Исус е спуснал ангела. А това никъде, където сме го чели в Библии, не го пише. Значи в детските библии, ние сме купили всички детски библии, изразите, които той използва, нещата, които е видял, там не са описани така. И казва, там беше много красиво. Ние му задаваме въпроси, на които да видим нали какво ще отговори. Казва, че е имало много ангели, стотици ангели беше израза, стотици ангели. Ангела, който го е взел, е бил без крила. И е пял неговата песен. И казва, аз пех песен и той повтаряше по мен. Песен за възхвала на Бога, колко велики Бог. И казва, имаше реки и ангела ми казва, пи от реката, която искаш. От която искаш река, можеш да пиеш. И аз пих с ръцете. И казва, при ангелите беше и баба Петя. И след като му задавах някакви въпроси, той като дете на почти 5 години започна да губи интерес, започна да смисъл да свече, да си фантазира други работи, да се легави с две думи. И ние така в продължение на няколко дни му задавахме различни въпроси, непринудени да видим какво ще ни каже. Казваше ни същите неща. Но ние променяме въпросите, в смисъл да разберем още информация. И разбрахме, че всичките ангели, сега за него всичките са били момчета. Защото са с къси бежеви коси. Това е неговото обяснение. Баба му също е била с къса коса. Каза, че е било много красиво там, много светло всичко. И реших да му покажа ни снимки на моята майка, стар албум, който той никога не е виждал. Самата аз не знаех къде го е прибрала, намерих го. Показах му снимки и от всичките снимки той показа една снимка, аз си я носа в портмонето си. Мала си, да. И каза, ето така изглежда баба Петя. А тя е с къса коса, без да я е видял той. Да, той никога не е виждал така. И как ги описа Исус. Да, той описва Исус с бяла коса. Облечен е бяло, всички са облечени бяло там, според него Исус е с бяла коса и онзи ден ни каза, очите му бяха цвят на мандарина. А това е единствено в откровението на Йоан, само там от кръстите. И краката му светят от светлината. Това ни каза, пак казвам, периодично му задаваме въпроси, защото той е малък, губи интерес към това, което го питаме, няма как да го подложим на разпит. Така че децата всичко разбират, това ми беше мисълта. И той е толкова спокоен и аз му казвам, нали, радвам се, че си видял баба ти, защото аз не мога да видя, нали, вече. И той е толкова спокоен и казва, не се притеснявай, аз ще те заведа. И той знае, че е бил там, спокоен е със себе си, за него това е
напълно нормално и за това явно хората, в смисъл доказателство, че трябва да обяснявам, защото децата го приемат това с истинска вяра. А не... И смята, че той вярва в това и е сигурен в това, какво се случва на детето. И че хората са спасени там. Това беше. Те стават такива неща, за да се чудиме. А, гледали ли сте 6 годишния проповедник? Да. Гледали ли сте? Знаете как пропел? 6 годишни. На една аудитория там може да има хиляди хора. И казва да се изправим, изправят. Да, коленичим, всичко коленичим. 6 годишен. Чете от словото и почва да ръкомаха и да говори, и да, защото той не се церемони, той не гони някаква кариера. 6 годишен. 6 годишен. Ако го имате, прегледайте. А Калоян е 4 годишен. И Бог го прави това да се зависим и ние. Ние да се зависим. Но това ще му остане за цял живот. Аз го вярвам, че Господ го е занял. Ангела го е занял и го е върнал. Защото на мене никой не ми вярва, освен Димчо. Нали? Че аз съм умирал, че съм бил на стъкленото море, че съм видял как падат хората в бездата, идват душите от земята, летат като снаряди, кацат там на едно место и айде долу в бездата. От време на време един излит и отива на стъкленото море. Е, от време на време. И верно там, вече от над стъкленото море, престола, тронната зала. Обаче, когато го говорех в там на Болина Ливада, Куличев каза, имал си видение. И тогава Тимчо станал там, отиде, бе, какво видение, бе, бил и там, бе. Не, имал. Ето, брат Куличев каза, че съм имал видение. Ама какво беше това видение, когато всичко това ми е запечатано, аз го, сега ми е пред мен всичко, което съм изживял, и легам на леглото си, връщам се, легам на леглото и ангела ми каза тук на лявото ухо, дишай! И аз поех въздух и се събудих. Видение ли беше? Не е видение. Не е видение. Истина. Сънувал си сън. Не е сън. Аз знам кой е сън. Събудих се, нали. Всичко това съм го видял, защото знам какво беше. Те ме простреляха в гърба, отровиха ме. Сигурно са си пробвали отровата, дето Джорджи Марков го ликвидираха. И саме и после тия, дето го направиха, като ме видят, като ме видят в трамвая или некъде, бегат, по, бегат като мислят, че аз съм дошъл от този свет. Защо бягат? Защо? Защото Господ казва, ще бягат където няма страх. Кажи, ти страх. Само да допълни, че естествено, чисто да го писва, в крайна сметка, нали, тя ми е майка, нали, попитах Калоян на баба, доказа ли ти нещо, нали, за мен това беше голямо нещо, че той ме видял, а те двамата имаха изключително силна връзка и той през цялото време много се молеше за нея, нали, вярваше, че Бог ще я излекува, но явно така трябваше да бъде и тя сега да е там. И казва, нали, каза ли ти баба ти нещо? И той казва, не. Тя само се усмихваше. И когато казах, нали, на брат Петър по телефона му разказах, защото чакахме той да оздраве и тогава спокойно да мога да му разкажа по телефона. И той каза, значи е било истина, защото те нямат право да говорят с нас. Нали така беше? Помрелите нямат право. Да, че нямат право да говорят с нас. И аз казвам, а тя видя ли те, нали, какво, реагира ли по някакъв начин? И той казва, не, тя не беше обърната към мен, беше обърната към Исус. И просто, нали, моят мъж казва, той просто е получил, нали, знак и видял, така да се каже, нали, къде е заведен да види къде е баба му. И тя сега, дали го е видял или не, ние няма как да знаем. И, имаме една, добре ста, имаме една песен на, кажи, че името, нали,
Дали един там младеж, който не е слушал майка си и тая песен как беше? За мен тя се моли. За мен тя се моли. И аз, когато я чух за първ път, се помолих и казах: Господи, майка ми, знае ли? Знае ли за мене, че аз съм повярвал? И тогава сънувах сън, че се намира в небето, но не при нея. А на едни стълби стои един грамаден ангел ли, дух ли, не знам. И... Един момент. И ме пита: какво искаш да знаеш? Майка ми, знае ли, че аз и сестра ми сме повярвали? И той казва: знае. И виждам едни такива на времето, това беше преди 50 години сигурно, нямаше такива стъкла, нали, отвътре се вижда, отвънка не може да видиш, тъмни на колите какви-то. Едни сгради с такива стъкла, стъклени сгради, някакъв град много красив, и в една от тия сгради ми казва: майка ми е тук, но не ми я показват, нито мога да говоря с майка ми, нали? Тя знае, че вие сте повярвали. Знаят, знаят всичко. Бабите, дедите ни знаят, че ние сме станали християни. Има връзка между нас и между тях, но е забранено да ги викам. Забранено е да викаме и ангелите, да ни се яват. Ако се яват, да. Защото като викаме да ми се яви ангели, ще дойде другия. Той се представи веднага. А кажи се. Една сестра помолила да молим се за нея. Тя редом не идваме сега, здравословно не добре. И помолила по телефон да молим се за нея, сестра Надя. Тук беше събота. Надежда. Да, Надежда. Да. Помолим за нея. Здравословно е проблем. Не е добре да се молим за Надка, да, тя каза, че да, много боли. Искам да кажа, да благодаря на Бога. Мъже ми беше налегло един месец половина. И аз гледах, ама не добре налегло да гледаш голям човек, не дете. И молих се, събота донесе дреха тук, да. И молиха се в църква. Понеделник стана и сега ходи. Ходи. Слава на Бога. Слава на Бога. Ами добре. Друг имам. А вие бързате ли? Не. А? Има ли време? А, кажи, брат. Имам проблеми, Господ ги знае. Моля за проблем. Добре, брат, тихо, мире. И се молим. Ами да се изправим. Цецка, Николай къде? А, Николата не. А, бъде, добре. Да. Господи, по различни начини ти даваш откровения, сигнали на близки, на роднини, утешаваш близките, утешаваш роднините за близките, които са преминали от този свят, че те не са умряли, но те са преминали. Амин. Така и мен си ме утешавал за майка ми, за баща ми, за моите колеги, за братовчет ми, че са живи. Благодарим ми ти, утешителю, благодарим ми ти, че ни насърчаваш, че ни укрепваш, че ни държиш близко до себе си, за да можем да опазим вярата до край и в крайна сметка да отидеме там, където си ти, Господи Исусе, и да гледаме славата ти, която ти е била дадена преди ден, да бъде преди да се сътвори света. Затова те молиме, помогни ни през каквито изпитания да минаваме, каквито и хитрости да ни е такова лукавия, да стоим твърди и да опазим вярата си.
Понеже си ни предупредил, с твърдостта си ще придобиете душите. Амин. Да отсичаме и да отричаме всички съблазни. Каквито и да са, колкото и големи да са тия съблазни. Молим и ти сега за тия нужди. Молим и ти, Господи, за здраве, сили, защита, възможност и посещение на църквата от Лили Петрова, от Галя Шевченко. Казаха ми, че тя посещава в Хаджи Димитър църквата. Има ли значение дали ще бъде там или тук, но да бъде в църквата за Павлина, за Тодор Стругара, за Петър Чакъров, да бъдат посред нас. Амин. Господи, молим те за изцелението и освобождението на брат Иван, който е болен от рак. Господи, дай му дух на покаяние, дай му дух на смирение да изповяда греховете си, за да бъде освободен и изцелен от тая напаст, ако има мирен договор при него, да се отрече по мирния договор. И ти, Господи, си ни обещал, че такъв човек, ако го направи сериозно, дори да е болен от рак, ще бъде изцелен. И ние сме свидетели на хора, които го направиха и сега са живи и здрави. Молим те за подходяща работа за сестра Русица. Молим те за подходяща работа на брат Антонио, на сестра Елия и на други брати и сестри, на Бойка, на Ели. Господи, промисли за подходяща работа. Също те молиме още един път за тези наши брати и сестри, които се молихме в началото на събранието ни, да ги помилваш, да ги укрепиш. Олена се е влошила поради това, че са започнали химиотерапия. Моля те, това възпаление от отровите да бъде премахнато. Молим те за Никола, това 12 годишно момченце. Укрепи здравето и силите му, Господи, и майка му се радва при всяко подобрение. Молим те за Илиана, за Маргарита, за Валентина, за Ценка и Боремира и синовете, за Динко и Таня от Стара Загора и целия им дом и род. Пази ги, помилвай ги, за Калинка, за Славяна и за Славка. Молим и ти за Мирослав, Господи. Той сега се лекува с някаква диета, но помогни му, дали и диетата, ти си казал, че си дал лечебни свойства на храните и благоразумен човек няма да ги пренебрегне, но също казваш, не всичко е еднакво полезно за всички човеци и затова те молим, Господи, ти да го ръководиш в тая диета и да опазиш живота му, защото от химиотерапията, както той, изповядаш тях да си умра и затова я е спрял. Между нас е сестра Северина и те молим и за нейното пълно божествено изцеление. Молим и ти за Петя, първо да я привлечеш при себе си, да я изцериш и да я помилваш. И да благословиш майка и сестрата Венушка, брат Георги, Ралица и Павел. Молим и ти за Розали и Кристина, те излезнаха, бъди с тях. Молим и ти за Милена от Казанлък. Молим и ти за Йоанна, 38 годишна. Има бучка на гърдата, стопи я, унищожи я, Господи. Милост за Десислава от Червен бряг, освободи от политическите влияния.
Молим те, Господи, за Димчо, за Гергана и за целия им дом и род, за Светелина и сестра и за задумяване. Молим те за Йордан, за изцеление на краката и говора. Молим те за Яков и Давид, за задумяване. Молим те за сестра Цветанка, снахата не Светелина, а сестра Цветанка, снахай. Молим те за Мариана и Теодора, незрящи. Молим те за брат Павел, укрепи здравето му, и сестра му Теодора. Изцели краката на Валентина, особено в колената, има страхотни болки. Промисли за Цветелина, за работа. Милост за Петрана от Асеновград. Милост за Кънчо и майка му. Милост за Марлена. Милост за Бойка. Милост за Лора и Емилия. Милост за Жулиета. Сега те молим, Душе Святи, изпълни ни със силата си. Нека Твоята сила да мине от темето на главите ни до петите ни. И изцерявай, Душе Святи. Дойди между нас сега и изцерявай. И премахвай главоболия. Изцерявай очи, изцерявай уши, изцерявай гърла. Изцерявай трахеи. Изцерявай хронопроводи. Изцерявай стомаси, жлъчки, черни дробове, черва, бъбреци, генетали, изцерявай кости и стави, изцерявай кожни заболявания, изцерявай душевни заболявания. Молим те, действай със силата си посред нас, Господи, благослови децата на България, Господи на силите, и опази децата на България от тия врагове, които се стараят да ги покварят, които се стараят да ги отклонят от пътя на истината и на живота. Молим те, опази тия синове, които хитро действа лукавия чрез цигари, алкохол, хазарт, а това са бесове, които пленат ли ги трудно могат да се измъкнат. Моля те за децата и внуците на Твоите деца, на Твоя народ, опази ги от бесовете. Сине Давидов, смили се над нас. Молим те за брат Тихомир, ти знаеш нуждата и проблема. Помилвай го, благослови го и цари го. Благодарим ти, Господи, че от тия, които ние познаваме от нашите събрания, само един човек си отиде от този коронавирус, опазил си ни, благодарим ти, пази ни и за напред, пази ни, помагай ни, Господи, слава да бъде на името ти, бъди с нас, бъди с домовете ни, бъди с църквите ни, и сега всички заедно желаем да ти се помолиме с молитвата, с която Твоя син ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето Твое, да дойде царство Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца,
преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святой и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде со слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край и в Духа Святаго Господа животворящия който от Отца изхожда когото се прокланяме и го славим наравно с Отца и Сина и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква и изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкрешението на мъртвите и живот в вечния век. Амин. Господи, издигам тези дрехи да бъдат осветени и когато бъдат поставени върху телата, да бъдат осветени и телата и всички болестни, зли и нечисти духове, да напуснат телата им, да напуснат душите им, да напуснат духовете им и да отидат там, където Ти, Господи, си им определил място, да бъдат изцерени в храните на Исус. Господи, не знаем защо, брат Тодор Патриков го нема между нас. Ако е болен, Господи, изцери го. Ако има и други, и Димчо го няма. Ако е болен и Димчо, изцери го. Молим и ти за други, които не са могли да дойдат. Там, където са, посети ги. Изпълни ги със силата си. Господи, посети ги. Защото и аз усещам, когато някой се моли за мене, нека и те да усетят, че ние се молим за тях, Господи. Слава да бъде на името Ти. Благодарим Ти, славим Ти и Те величаваме, Свята Тройце. Един Бог в три лица. Амин. Ако има някакви откровения, кажете ги. Ако няма... Като спомена това за червен бряг, и то път ми се показва това Петолуцка горе черна врата. Ти спомена там, че майката занимава с религиозната... Черната Петолучка не е комунизъм. Това е сатанизъм. Черната Петолучка е сатанизъм. Нали майката там се занимава с разни магии там и не да? Да, да. Просто ми се показва. Знаете, тя тук за това видение не става много за комунизъм, но за сатанизъм. Се може за... Сатанистите... имат татуировки на рамената, черни петолочки. Една черна петолочка е някакво лад. Две петолочки са по-голяма лад и тартора на сатанистите е с три петолочки. Тартора на сатанистите. За съжаление не можахме да говорим с един покаял си сатанист в Русе, защото пастира там ни прекъсна, той искаше да говори с нас. Занимават се, ходят по църквите, сядат по углите на църквите и кълнат. Когато ние се молим за някой болен, те кълнат. Горко им! Горко им! Обладани са и дявола ги лъже, че един такъв сатанист казваше, че викам добре как, защо се покаях, какво стана? Ами покаях се, вика, когато дявола директно е разговарял с дявола. И дявола казал,
ти ще разбереш и ще видиш, че в крайна сметка аз ще победя Бога. И тогава вика, аз си замислих, каза, о-о, той се надява да победи Бога. Но това го говорят, нали, сатаните. Сатана ще победи. Няма да победи. Няма да стане. Защото много добре знае, че като му кажеш в името на Исус и той си изпаря. Няма. Нали, може това да беше видение. Но аз сега, как сега, вчера, разбрах защо ми се е явил до телевизора. Защото отдолу под телевизора е доктор Фауст. Доктор Фауст се е явил на Сатана на доктор Фауст. И там отдолу ми стоят дисковете на операта Фауст. И вчера ги свалих. Скрити са отдолу, там и там ми се яви. Грозен, страшно животно, като бивол, глава на жаба от тия там индийските божества. И аз си ги, о, дяволе, направил си се грозен, за да плаши хората. Так, честно. И нали уж този композитор е махнал там тия сатанински сцени, ама... Кой? Нали ти казваш, че композитора, който е композирал операта на... Кой беше този композитор? Мисля, че е Гоно Франсуа Гоно. Да, ти го казваш, че брат Лазар ти казва, че е махнал сатанистите церкви. Махнал е репликите на Мефистофел, защото той хули Бога. Ама. И когато се молеше за нас, за изцеление. Ама Гьоте не ги е махнал. Нали? А Гьоте се учи. Те си седат там. Гьоте се учи там. То трябва да имаме и какво пише. Аз знам сега да го учат, ние сме го учили. Ни правише впечатление, че бе ги запомнил още го хора. Аз съм молил да го вмахне това. Един стих, че човек изпада лесно в леност празна. Човек изпада лесно в леност празна и търси несмотрени покой. Но аз дявол му давам да дразни, като дявол да отвори той. Е това, аз съм го запомнил. Господа ви прости и изповядвам го. Това се казва, че понеже дявола не може да направи ада привлекателен, той прави пътя към ада много привлекателен. За младите особено. И когато се може за изцелението ни махи това ура, просто така топлина. И само искам да кажа още нещо, че ти си, Господ ти го показал този демон вирус Мор 19, ти го показал като образ. Мен не ми го показал обаче, като излизам от къщи, като съм така по това, чувствам или такива кръпки, все едно се разболявам. Ама това го разбирам, че другите вируси са демони. И като кажа Господи, прости греховете ми и им казва да се махат от мене и минава време, тия симптоми на заболяване се махат. Това е пример. Кажи, Панчо. Искам да ви кажа, че всяка сутрин, като тръгвам за работа, казвам Господи, пази ме от COVID-19. Това е. Това е много силна молитва, която винаги... Ето, както виждате, до сега всички ние, някои преболедували, други не боледували, благодарим на Бога. За Иван. Значи... Болен от рак. Да, от рак. За човека не всичко е възможно, но за Бога всичко е възможно. И освен това ми идват и тия думи. Искайте и ще ви се даде, търсете и ще намерите, хлопайте и ще ви се отвори, защото който иска намира, който търси, който иска получава, който търси намира и който хлопа ще му се отвори. За дрехите. Значи този път върху дрехите кацна една бяла чайка, има бели чайки. Не знам защо е чайка, но беше по-голяма птица и с дълъг клюм, това е чайка. Просто я видях, защото знам какво представлява чайката. И искам да ви насърча с едно слово, което
чета от известно време и ми прави силно впечатление. Нали е казано, че може да си послужиме с притчи, с слова, с хваления. Притчи на Соломона, Давидов цар, израелски. За да се познае мъдрост и полука, за да се разберат изреченията на разума, за да се усвоят правилата на благоразумие, правосъдие, съд и правота. Да се даде на прости разумност, на юноша знание и разсъдливост. Ако мъдър слуша, ще умножи познанията си и разумен ще намери мъдри съвети, за да разбира притча и дълбока реч, думите на мъдреците и техните загадки. Начало на мъдростта е страхът Господен. Добре разумяват всички, които се водят от Него, а благоговението към Бога е начало на разбиране. Само глупци презират мъдрост и поука. Слушай, синко, поуката на баща си и не отхвърляй завета на майка си, защото това е красен венец за главата ти и украшение за шията ти. Синко, ако те превластяват грешници, не скланяй. Ако кажат, дойди с нас да направим засада за убийство, да причакаме непорочния без вина. Жив да го погълнем, както поглъща преизподнята и цял като влизащия в гроб. Да си натрупаме всякакъв драгоценен имот, да напълним къщите си с плячка. Ти ще хвърляш жребия си заедно с нас, един клет ще има за всички ни. Синко, не ходи по път с тях, задръж ногата си от пътеките им, защото нозете им тичат към зло и бързат кръв да проливат. Не напразно се разпъва мрежа пред птици, но те правят засада против кръвта си, дебнат против душите си. Такива са пътищата на всеки го, който е алчен за чуждо добро. То отнема живота на оногова, който го е заграбил. Премъдростта говори високо на улицата, издига гласа си по стъкбите, проповядва в главните места на съборите, при входовете на градските порти, говори своята реч. До кога невежи ще обичате невежеството? До кога буйните ще се наслаждават с буйство? До кога глупците ще мразят знанието? Обърнете се към моите изобличения. Ето аз ще излея духа си върху вас. Ще ви явя думите си. Аз виках, а вие не послушахте. Простирах ръка, но нямаше кой да внимава. И вие отхвърлихте всички мои съвети и изобличенията ми не приехте. Затова и аз ще се насмея над вашата гибел. Ще се порадвам, кога ви ужас нападне. Кога ви нападне ужас, кога буря и беда като вихър мине над вас. Кога ви постигне скръп и отеснение. Тогава ще ме викат и аз не ще чуя. От сутрин ще ме вдирят и не ще ме намерят. Тъдето намразиха знанието и не избраха за себе си страха Господен. Задето не приеха моя съвет и презряха всичките ми изобличения. Затова те и ще ядат от плодовете на своите пътища и ще се насищат от своите замисли.
защото невежите ще ги убие тяхното упорство, а глупците ще ги погуби тяхната безгрижност. Но който слуша мене, ще живее безопасно и спокойно, без да се страхува от зло. Това е първа притча. Добре. Томи, имаш ли нещо? Ако имате някакво откровение и видение, ви премалчавайте. Брат Антонио и сестра. За работа. Да, за работата. Една такава колонка, разцъфнала колонка. Разцъфнала колонка, която се откъсва. Като цъфнат. Дръбчета са почвата работа. За пролетата ще става. Един брат, но забравих името му, който на химиотерапия е бил и след това нещо там, някаква диета е пазил, забравих на химиотерапия. Един голям казан, който е на едно огнище, но то не гори, нали? И пред него някаква храна такава черна, която, не знам, нещо малко черно, което сякаш се едно... Какво представлява това? Черво, викаш нещо. Ами храна, някакво нещо като храна, но черно. Храна е черно. Някакова. А за кой е това? На Мирослав. На Мирослав. За кой беше? За Миро. За Миро. А, бе, това Миро, бе. Сега е минал на такава, някакъв природолечител го лекува. По всяка вероятност, този човек е пари вярваш, не знам, но тази храна, това е черна и се вари на този казан, не е добра. Смисъл казан е отделно, без да гори, отделно някакъв казан, който стои, а пък храната е на масата. Говорим за някакви фибри, да пази от тези фибри. Какво да ви кажа? То аз не съм против тия природолечебни. Нали, вече ви говорих, че щом се обади някакъв сестра и почва черна ряпа, червено цикло. А е много ти ста черна ряпа, бе. Но между другото трябваше да ви я донеса. Това е направо е толкова голема. Черна ряпа се е родила в долу камат, не е толкова голем. Черна ряпа. Какво е това чудо? ГМО. Ама не съм слагал ни хтор, ни що. Не, вече не е ГМО. Не е ГМО. Не е ГМО. Другите са е толкови, а тя е толкова. Е толкова, като тиква. Върлихия. Върлихия, защото тя е жила. Добре, друго. Двама братия, които се молят за съпруги. Да. Да, някакви библейски имена бяхки. Един ключ обаче от тези старите ключове, не секретен, но от старите ключове, които са така малко... Дете, аз малко... По-бавно го повтори, че ли? Ключ. Такъв, но не секретен, който слиза в една обувка. Ключ? Обувка? Да, който се спуска в някаква обувка. Ключ в обувка. Еми, тия братя, когато се молехме Димчо да се ожени, аз сънувах сън, че един генерал ми каза, ми Димчо има ключ, да си отвори. И викам, е как го толкуваш това? И викам, как го толкувам? Харесва си някой момиче тук в църквата? Еми да, харесвам. Иди му кажи, бе. Ето го ключ. Ето го ключ. Еми, харесвам, вика, ама тя е 15 години по-голема от мен, няма да ме вземе мен. По-малка. И добре, да се молим и пак. Молиме се и аз съм Робсон. Кажи му на Димчо, че е родена, коя беше, 41 година, нещо такова беше. Забрава съм година. И тогава пратихме там една сестра да я пита,
И тя вика, да, 41 съм. Викам, айде ключа, айде ти го отваряме. И той отива и казала, бе, може ли да излезем и да пиеме по едно кафе? И тя му казала, само за кафето ли ме търсиш? Е, не е само за кафето. Е, щом не е за кафето, ела, те запознава с родителите. Запознава с родителите и се ожениха. Ключа е в Давид и в Яков. Нали? Родителите, майките им викат тук, молите се за те да се оженят. Ами ние се молиме, ама те трябва, като хареса някой момиче в църквата, да отида и да пробва. Да пробва ключа. И като отвори, защото и момичетата искат да се омъжат. И как да стане? И за Николай става така, като хареса някой момиче, да отида и да каже, айде да те покана на едно кафе да пие. А пак тя ще му каже, само за кафе ли? Е, не е само за кафе. И така. Може ли да кажа нещо? Казвам. Ако може по някакъв начин Мирослав и роднините на Олена да се свържат, за да им разкаже Мирослав какво се случва при химиотерапията. За да спре тая химиотерапия. На време. Мирослав щеше да умре, ако беше продължил с химиотерапия. Ето аз, той си го каза. Закъсвах, умирах вече. И спрех. И казвам там на докторите, е, чудна работа, как така толкова се влуши. И как така? И той им казал, усещам, че ако продължа химиотерапията, ще умра. А доктор един от доктор, няма да умреш от химията, а от какво ще умра? От рак ще умреш. По-внимателно германците правили химиотерапия. Какво по-внимателно? Вика, умирам. Умирам. Ей, сега тази жена, Олена ли се казва, ще Олена, украинката, когато ние се молихме, тя се подобряваше. Обаче аз се разболях, не сме се молили толкова време. Отишла на химиотерапия и мъжа и вика, едва не умря от тази химиотерапия. Но те това знаят хората, ние не може да им си сърдим. Те това има лечение. Химиотерапия. Моите близки умряха за 3 месеца. Това е демон. Рака е демон, аз ви го казвам. Много пъти съм го разбрал, защото той се връща. Той се връща. На некои хора изрежат тумора от еди къде си, той се появява на друго место, докато не бъде изгонен демона. Савка Шипкова, 10 години беше здрава след изцелението от рак на белия дроб. Медицината не признава по-малко от 5 години. Трябва да си, как се казва това? Ремисия. Ремисия. Минат ли 5-те години, признават, че той човек е изцелен. Признават ремисия 5 години. Тя живя 10 години. Отидахме поканени на гости с сестра ми, като сега си изпомням. Седнахме на маса, дадени кафе и някакъв секс. И казва, лекарите казват, стават и чудеса, като ме видят от правителствената болница. Стават и чудеса. И накрая, като излизаме, понеже другата врата са джурови, добри джуров, като излизаме от вратата, тя в коридора. Никога не съм била болна от рак. Защо го каза? На другия ден се разболя от рак. И за по-малко от месец я унищожи. Това е. Защо се върна? От неблагодарност. Господ се оттегли и той си замина. Това е положението. Рака се връща. Затова трябва да бъде изгонен. Той е демон. Как? Като изповядаш греховете си. Кажеш, съгреших. Ние сме свидетели по-миналата година, 9 ли сестри, греха им беше, те се изповядаха, нали? Ще го казвам от Авона, но не казвам човек. Една сестра е имала 11 аборта. И Бог е и цари от рак. А тая, дето крие, си заминава. Това е положението.
Изповядате се греховете, Иван, той е който е, изповяда се греха, казваш, това направих, натопих един човек, лъже свидетелствах, отидах в съда и казах, излагах и Господ ще ти цари. Господ ще ти цари. Добре, сега ще се молим. Друго има ли? За събранието, като се молихме за нас, в тъмнина сякаш една лисица мина покрай кокошарник, но той осветен така и защитен от всякъде, сякаш. Много здраво защитен. Аз пак не те разбирам. Кокошарник, една лисица в тъмнина минава покрай един кокошарник. Обаче той е много здраво защитен такъв. Разбрали. Кокошарник. И една лисица се върти около него, обаче той каза, че е много добре защитен. Да, кокошарника е много добре. Кокошарника е много добре защитен и лисицата не може да влезе. Ами вижте сега, внимавайте, обикалят еретици около нас. Не се хващайте на бъдите. Четете си слово. Никакво отклонение. Деца, който иска да кръщава, който да не кръщава. Но вие не го проповядвайте, защото сте под анатем. Не дейте проповядва да не се кръщават деца. Попадате под анатем, това е истина. Ако искате, кръщавайте, няма да сгрешите. Ако не кръщавате, това си е ваша воля. Но не го проповядвайте. Същото е второто кръщане. Същото е второ кръщане. А, ние това кръщане не го признава. Отивам в Божия църква, покойният брат Борис. Брат Петър, ти кръстен си. Викам таман два пъти. Къде? В православната църква. Това ние не го признавам. 50-та църква. Да, ама там не е в течаща вода. И това не го признавам. Ама викам, пастир Русинов ни заведе горе над Бояна в един вир, където течеше водата и ни потопи с пълно потеп. Ние на 50-ните не ги признавам. И какво? 10 пъти да се кръщавам. И какво е това? А там е ясно записано, Картагенския събор, да не се позволява повторно кръщене. Православните, ако отидеш и кажеш, че си кръстен в 50-та на църква, няма да те кръстат. Ще кажат, ти си кръстен, какво искаш? Ти си кръстен. Може да ти прочетем тук една молитва да те помажем, но кръщене не. Не, втори път не се кръщава. Една е вярата, едно е. Една е вярата, едно е. Ама едно е кръщението, то е записано. Не дейте да прибавяте. Не. Второ кръщене, трето кръщене. Има един брат, той ми е разправил, той е. Кръщавал се 5-6 пъти. Православната. Оттам отишъл в баптистката. От баптистката 50-та. От 50-та Божия църква. И от Божия църква отива в адвентната и казва, о, всичките тия са дъщерите на Изавел. Тия кръщенета не ва. И айди и в адвентът. И когато ми разказаха това, моята съседка ми предложи на Велики четвъртък да си бойдиш яйца. Имаш ли яйца? Имам. Боя имаш ли? Не. Викам, аз не бойдиш. Абе, на мене ми останаха тук, а искаш ли да си бойдиш? Викам, дай. И така Святия Дух заговори в мене и ми казва, от кое яйце ще изсвъртне пиле? Ами викам, от това дето не е бойдисан. Чувате ли ми? От това дето не е бойдисан. И сега, бойдиши едно червено, бойдисах едно червено. Това е за тая църква. Бойдиши сега едно жълто. Това е пък 50-та. Това е баптистката, това е методистката, това е никоя. Нали? Най-различни. Обаче пиле ще изсвъртне само от бялото, от което не съм говорил. И след това ми се внушава, нали? Вземи едно яйце сега. Бойдиши го втори път, в друга боя. И като го бойдисах в друга боя, то стана нещо такова, ни червено, ни зелено, нищо не излиза. Черно. Бойдиши го още един път. Бойдисах го още един път, яйцето стана черно. Разбрахте ли? Да. Правили са там в този Вселенски събор, да не се позволява повторно и трето кръщене. И това е подигравка с кръщене. Един е Бог, една е вярата, едно е кръщене. Едно! Щом си кръстен, край. За съжаление, мен успяха да ме убедят, да хода да ме кръщава втори път. И аз се молих,
и казах, Господи, кое кръщене е вярното, на православната или на 50-то? И тогава сънувах, че се намирам там в подуяни до църквата и се чува от небето глас, който казва: Петър Иванов Цветанов. Един глас горе от небето говори. А аз съм Петър Иванов Велев, нали? Ама в кръщелното съм Петър Иванов Цветанов. Това е кръщене. Там. Тето са ме записали. Ангелите са ме записали. Горе съм записан Цветанов. Така ми е в кръщенето. Защото имаше едно решение децата да носят фамилията на бащите, а не на дядото. Дядо ми е Цветан и аз така съм Петър Иванов, на баща ми и на дядо ми. На фамилията. И така разбрах, че моето законно кръщене е това в православната църква. Това е, не може да ме убедите повече, много братя, сестри, ама не, ти неправилно, ти тогава нищо не си разбирал. Аз не съм разбирал, но една сестра е видяла как една жена плаче там, леля ми е видяла и баба ми, и се е питали: ти защо плачеш бе, кръщават дете, вместо да се радваш. А вие не виждате ли, какво да видим? Ма не виждате ли бе? А тук на кръщането вика присъства Господ Исус Христос. Господ Исус Христос присъства на всеко кръщене. Ама ние какво разбираме? Ама какво разбирате и децата не разбират? А вие какво разбирате и другите? Какво разбирате? Кръщавам се в името на Отца, Сина и Свят. И това ли е? Ами това кръщене присъстват ангели. Отрича се от Сатана. Отрича се от Сатана. Приемаш Исус Христос в сърцето ти. И така. Така че гледайте на кръщенето с пълна сериозност. С пълна сериозност. Да не я казвам, защото е жена на пастир, но тя не беше кръстена. Имаше епилептични припадъци. И се кръсти в Света София. В купола. Кръсти се така, както евангелистите не го признават. И аз имах сън ли беше виден и сега съм забравил, че един демон, както тя е в купола, влезнала е в купола, един демон отгоре иска да я удари. Обаче вместо да я удари, падна там във водата и пред това отиде в земята. И чувам Захария. И казвам: познаваш ли някой Захария? Дядо ми се казваше Захария. Той демон е дошъл от дядо ти. И сега си отиде. Край с припадъци. Кръсти се, край с припадъци. Разбирате ли какво е станало? Нищо не разбирам. Кръщавам те в името на Отца, Святия Дух. Обаче припадъци ни изчезна. Защо? Ма защото вече си записана в книгата на живота. А докато не е кръстено детето, то не е записано. То не е записано. И така. Добре. Да се помолим и за Северина. А, има още нещо. Само за дрехите да кажа, че имаше, те ангелите са голями, но сякаш някакви малки ангелчета, които стискат дрехите и след това един голям меч се постави върху тях. Не знам какво. Меч върху дрехите. Какво значи това? Меча на духа. Покайте се, покаяни. Ако вярвате, ще ядете благото на земята. Ако не вярвате, меч ще ви поведе. Сега ще се помолим и за сестра Мария, която идва между нас, от Арменската църква, доколко разбрах, мъже и пастир тук. Защото е болна от двойна бронхо пневмония. Ние двойни бронхо пневмония. Да, и аз съм бъл. А? И аз я изкарвам. С колон. Да, с това вирус. Господи, слава да бъде името ти. Стои ме в Твоето присъствие с сестра Северина. Моли ми те, каквото ти е съгрешило от малко момиченци до този момент, прости греховете.
ако върху нея се изговорили клетви или заклинали или магиостничество, унищожи ги и изпочини. Ако има наследствено обремененост от родители, отсечи ги. Молите Господи да бъде съвършено освободена от всякаква клетва и проклятие. Ти си казал, а повярваните ще полагат ръце на болни и болните ще бъдат здрави. Аз съм от повярваните. Ти ми казал да полагам ръце на болни и аз съм свидетел на много изцелени хора чрез полагане на ръце върху тях. И затова ти моля тези твои думи сега да дойдат върху Северина. Амин. Също си казал, повярвалите с името ми ще избълват бесове. Амин. И тези думи да дойдат върху нея. Благодаря, Господи. Болести духове, амин, които увреждате и сте увредени тялото на сестра Северина. В името на моя небесен Отец ви заповядвам вън от тялото им. Напуснете духа им, напуснете душата им, напуснете дома им. Отивайте там, където Бог ви определил място. Отче святи и правени, погледни на сестра Северина, през кръвта на Исус, през жертвата на Божия Син и заповядай на болестните духове да се разпръснат и тя да бъде съвършено здрава и съвършено изцелена. Подари съвършено здраве. Господи, изцеля и ще бъде изцелена. Спасея и ще бъде спасена. Господи, Отче святи и правени, ето тя се изповядала по нирния договор. Аз вярвам на думите, които чух. Аз вярвам, че това беха думи на Господ Бог Савот. Ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. Господи, какво да правим? Всеки да се помири с брат си и да сключи мирен договор с Небесното Царство. И ето тя е сключила този мир с Небесното Царство по мирния договор и те моля да изпълниш думите, които чух повторно. Който от сърце се изповяда и преми мирния договор, ще бъде изцелен от всяка болест и рака. Който го приеме формално, няма да бъде изцелен. Много човечи да се молят за него. Господи, тя го е приела сериозно, неформално. Изповядала се един след друг греховете. И понеже ти си дал власт на служителите си, комуто простите греховете, простели са. Затова, като взимам тая власт от Божието Слово, сестра Северина, прощавам ти всички грехове, неправди и беззакони, които ти си извършил от малко момиченце до днес. Амин. Бъди измита в кръвта на Исус. Бъди изцелена в раните на Исус. Амин. Господи, трябва да изпълним Твоето Слово. Ти казваш, болните да се молят, зле и страда да призуват църковните презвитери. Да ги помажат с масло Господно и ми молитвата, която е с вяра, ще привдигне страдалеца. И ако грехове е сторило, ще му се простят. Помазвам ти, сестра Северина, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. За пълно божествено изцеление, за прошка на греховете ти и за вечен живот. Това помазание да остане върху теб и Святия Дух да те придружава до пълно изцеление на духа, душата и тялото. Това помазание да остане до края на живота ти, да опазиш верата и да бъдеш вечен живот и да бъдеш там, където е Исус, с неговите безброй ангели и хиляди по хиляди, които са последвали и са повярвали на неговото евангелие. Ти и дома ти да бъдат спасени и водени и ръководени от Божия Свят и Дух.
Ела, Душе святи, изпълни я със силата си, изпълни я с присъствието си. Ела, Душе святи, молиме те, посети сестра Северина сега със сила, изпълни от тебето на главата и до пръстите на краката й, изпълни я със огъня си и изцери я съвършено, слава да бъде името си. Амин.